Стивън Кинг. Момичето, което обичаше Том Гордън, на моя син Оен, от когото научих за играта бейсбол, много повече от това, което самият аз му бях казвал за нея. Юни 1998 година. Предварителна игра. Светът има зъби и може да те захапе с тях, когато си пожелае. Триша Макфарланд откри това, когато беше на 9 години. В 10 часа през едно утро в началото на юни тя седеше на задната седалка в майчиния си доджер комби, облечена в синьото си горнище от бейсболния екип на Red Sox, с надпис 36 Гордан на гърба и си играеше с куклата Симона. В 10 и половина тя вече се бе изгубила в гората. Около 11 се опитваше да запази спокойствие и да не мисли. Това е сериозно, това е много сериозно, опитваше се да не мисли, че понякога, когато хората се загубваха в гората, сериозно се нараняваха. Понякога дори умираха. И всичко това само защото ми се припишка, Мислеше тя. Не, че бе толкова наложително, а и във всеки случай можеше да каже на майка си и Пит да я изчакат на пътя, докато отиде зад някое дърво. Те отново се караха, Господи, как се караха, и точно заради това бе изостанала малко зад тях, без да каже и дума. Точно заради това се отклони от пътеката и навлезе зад един висок храсталак. Просто имаше нужда да си поеме дъх. Беше се уморила да ги слуша как спорят, да звучи бодро и весело почти на ръба да не изкрещи на майка си. Остави го да си отиде тогава. Щом толкова иска да се върне в Малдън и да живее статко, защо просто не го оставиш да си иде? Самата аз бих го откарала, ако имах шофьорска книжка, само да настъпи спокойствие. А после, какво щеше да каже майка й? Какво изражение щеше да се изпише на лицето й? А Пит, почти на 14 и съвсем не глупав, защо не се замисляше малко? Защо просто не можеше да спре? Престани с тези глупости. Искаше да му каже Триша, всъщност и на двама им. Просто престанете с тези глупости. Разводът приключи преди година и майка им получи попечителството над тях. Пит ужесточено негодуваше срещу преместването им от покрайнините на Бостън в Южен Мейн. Една от причините наистина бе, че искаше да живее с баща им, оръжието, което винаги използваше срещу майка им, разбираше с безпогрешен инстинкт, че с него най-дълбоко я наранява. Но Триша знаеше, че това не беше единствената причина, дори не бе най-голямата. Истинската причина, поради която Пит искаше да се махне, беше, че мразеше Санфордското средно училище. В Малдан той доста добре се беше устроил. В компютърния клуб се чувстваше като в собствено царство. Имаше приятели, тапанари, разбира се, но те се движеха в група и лошите момчета не ги закачаха. В Санфорд нямаше компютърен клуб и той се сприятели само с едно момче, Еди Рейбърн. После, през януари, Еди се премести, жертва също на родителска раздяла. Това превърна Пит в самотник. Което бе по-лошо, много от момчетата му се присмиваха. И си спечели прякор, който ненавиждаше. Пит компютъра. През по-голямата част от почивните дни, когато тя и Пит не бяха в Малдан с баща си, майка им ги водеше на излети. Правеше го смрачно постоянство. Макар, че Трише желаеше с цялото си сърце майка и да се откаже от излетите, точно тогава ставаха най-ожесточените караници. Знаеше, че това нямаше да се случи. Куила Андерсън бе върнала моминското си име и човек можеше да се обзаложи, че Пиит мразаше този факт, твърдо прилагаше идеите си. Веднъж, докато бяха в къщата в Малдан заедно с татко, трише чу баща си да говори по телефона със своя баща. Ако Куила участваше при Литъл Биг Хорн, индианците щяха да загубят, каза той. Трише не харесваше, когато баща й говореше подобни неща за майка им. Изглеждаше детинско и нелоялно, но не можеше да отрече, че в думите му имаше зърно истина. През последните 6 месеца, докато отношенията между Пит и майка й неудържимо се влушаваха, тя ги бе водила до автомозея в Уискасет, до Шейкър Вилидж в Грей, до Нью-Ингланд Плант Ейториум в Норт Уайнтхъм, до Сикс Гън Сити в Рандолф, Нью -Хампшир на разходка с кану по река Сако и на ски екскурзия до Шугърлов, където трише си навех на глезена, едно нараняване, заради което майка й и баща и после имаха смешна караница. Какво забавно нещо беше разводът, наистина забавно. Понякога, когато мястото наистина му харесваше, Пиит даваше отдих на устата си. Той каза, че Сикс Гансити е за бебета, но майка й му разреши да прекара по-голямата част от времето в залата с електронните игри, и Пиит се върна в къщи, ако не е напълно щастлив, то поне мълчалив. От друга страна, ако пиит не харесаше някой от местата, които избираше майка им, най-омразното му беше плант Ейториум. Навръщане оттам там бе в отвратително настроение, той бе особено язвителен. Карай да върви, не беше в характера му, нито пък беше в характера на майка им. Самата Трише намираше това за отлична философия, но всеки, който я погледнаше, казваше, че е цял бащичко. Понякога това я дразнеше, но предимно и харесваше. За Триша бе без значение къде ходеха в съботите и щеше да е напълно щастлива от увеселителните паркове и мини голф курсове, защото там все по-честите и ужасни спорове стихваха. Но мама искаше екскурзиите също така и да са поучителни, следователно Плант Ейториум и Шейкър Вилич. Извън всичките му други проблеми, Пиит не годуваше да му се набиват знания в главата през съботите, когато можеше да се качи в стаята си и се захласне в любимите си компютърни игри Санитериум или Райван. Веднъж или два пъти той така остро сподели мнението си за екскурзиите. Това са идиотщини, че майка им го прати директно в колата да се успокои, докато тя и Трише се върнат. Трише смяташе, че майка й греши, като се държи с него като с дете от детската градина, което има нужда от тайм -аут, някой ден щяха да се върнат и да намерят колата празна. А Пит през това време щеше да пътува на автостоп към Масачузец. Но не каза нищо, разбира се. Самите излети в събота бяха грешка, но майка и никога не би го признала. В края на някой от тях Куила Андърсън изглеждаше поне с пет години по-стара от сутринта, когато тръгваха, с дълбоки бръчки по край устата и ръка, която постоянно разтриваше слепоочията, като че ли имаше главоболие. Но въпреки това нямаше да се откаже го знаеше. Може би ако майка и наистина участваше при Литъл Биг Хорн, индианците пак щяха да победят, но жертвите им щяха да са значително повече. Излетът тази седмица бе до отдалечен район в западната част на щата. Пътечката на апалачите се извиваше през територията по трасето си до Нюхампшир. Седейки до кухненската маса предната вечер, майка им показа фотографии от една брошура. На повечето от снимките имаше щастливи туристи, които или крачеха по горски път, или бяха застанали пред живописни изгледи, заслонили очите си с ръка, отправили взор през величествени горски долини, камерозиралите от времето, но все още страховити върхове на централните Уайт Маунтинс. Пиит седеше до масата с катастрофално отекчение, отказвайки да отдели на брошурата повече от един поглед. От своя страна майка им отказваше да забележи неговата показна липса на интерес. Триша, това вече и ставаше навик, прояви силен ентусиазъм. В тези дни се чувстваше като участник в телевизионна игра, който насмалко да се изпусне в гащите при мисълта, че печели сервиз тенджери за готвене без вода. Чувстваше се като лепило, слепващо две счупени парчета. Слабо лепило. Куила затвори брошурата. На гърба имаше карта. Майка им посочи една криволичеща линия. Това е шосе 68, каза тя. Ще оставим колата тук, на този паркинг. Тя посочи малко синьо квадратче. После проследи с пръст по една криволичеща червена линия. Това е пътеката на Апалачите между шосе 68 и шосе 302 в Норт, Конуей, Нюхампшир. Тя е само 6 мили звезда и е обозначена като умерено трудна. Е. Тази малка отсечка в средата е маркирана като умерено трудна до трудна, но не до степен, че да ни трябват приспособления за катерене или каквото и да било друго. Звезда 1 миля е равна на 1609.31 бележка на преводача. Тя посочи друго синьо квадратче. Пит беше подпрял глава на ръката си и гледаше в друга посока. Изпъкналата част на дланта му беше разтеглила лявата страна на устата му в подигравателна усмивка. Тази година бяха започнали да му излизат пъпки и нова реколта лъщеше върху челото му. Трише го обичаше, но понякога и мразеше, като миналата вечер около кухненската маса, когато мама обясняваше техния маршрут, например. Искаше да му каже да спре да се държи като страхливо пиле, защото точно до това опираха нещата, когато непрекъснато се дърлиш за нещо, както казваше баща им. Пит искаше да изтича обратно в Малдън със своята тинейджерска парушина между краката си, защото беше едно страхливо пиле. Не го беше грижа за мама, не го беше грижа за Триша, не го беше грижа, дори дали е по-добре да живее с баща им. Това, за което Пит го беше грижа, беше, че няма с кого да изяде обяда си в училищния двор. Това, за което Пит го беше грижа, беше, че когато влизаше в класната стая след първия звънец, някой винаги извикваше. Хей, компютър, как си, хомо? Това е паркингът, където ще излезем, бе казала мама, която или не забелязваше, че Пит не гледа към картата, или се преструваше, че не забелязва. Около 3 часа там идва автобус. Той ще ни върне при нашата кола. След два часа отново ще си бъдем вкъщи, и аз ще ви заведа на кино, ако не сме много уморени. Какво ще кажете? Пиит не каза нищо миналата вечер. Но за това пък имаше много неща за казване тази сутрин, започвайки още от тръгването от Самфорд. Той не искаше това пътуване, беше крайно глупаво. Освен това бе чул, че ще вали по-късно през деня, защо трябваше цялата събота да ходят из гората през най-лошото време на годината през сезона на комарите, какво щеше да стане, ако Триша попаднеше на отровен брашлян, като че ли го беше грижа, и още, и още, бла-бла. Дори имаше нахалството да каже, че трябваше да си е вкъщи и да учи за последните изпити. Пит никога не бе учил в събота през живота си, доколкото Трише знаеше. Отначало майка им не отговаряше, но постепенно започна да се впряга. Той винаги и влизаше под кожата, ако имаше достатъчно време. Когато стигнаха до малкия мръсен паркинг, край шосе 68, Кокълчетата на ръцете й бяха побелели върху кормилото и тя говореше с онзи за вален тон, който Триша отлично познаваше. Майка им излизаше от състояние жълто и навлизаше в състояние червено. Общо взето очертаваше се една много дълга разходка от 6 мили през западните гори на Мейн. От първо Триша се опита да ги отклони, възкликвайки при вида на хамбари, пасящи коне и живописни дворове с най-добрия си глас за спечелването на «Уау! Комплект! Тенджери за готвене без вода!» но те изобщо не й обърнаха внимание. След известно време, тя просто седеше на задната седалка с Мона в скута си. Баща й обичаше да я нарича Мона Муани Балонга и раницата до себе си. Слушаше ги как спорят и се чудеше дали да се разплаче или ще полудее. Можеха ли непрестанните караници в семейството ти да те докарат до лудост? Може би, когато майка и започваше да разтрива слепоочията с върха на пръстите, не бе защото имаше главоболие, да предпази мозъка си от самозапалване или сгъстена до пръсване декомпресия или нещо подобно. За да не ги слуша, Триша се пренесе в любимите си фантазии. Свали своята шапка Red Sox и се вгледа в автографа, написан върху козирката с широки, черни, заоблени штрихи. Това бе подписът на Том Гордън. Пит харесваше Мовон, а на майка им допадаше Номар Маргарсия Пара. Но от отбора на Red Sox, Том Гордън беше любимият играч на Триша и баща й. Том Гордън беше клоузърът звезда на Ред Сокс. Той излизаше в 8-я или 9-я ининг звезда-звезда, когато играта завършваше, но Сокс все още имаха превъзходство. Баща й се възхищаваше на Гордън, защото той като че ли никога не губеше контрол върху себе си. Звезда Клоузър – играч в бейсбола, който излиза в края на играта. Бележка на преводача. Звезда-звезда ининг – една девета част от играта, в която всеки отбор завършва реда си на удрене. Бележка на преводача: Флаш има ледена вода в вените си, обичаше да казва Лари Макфарланд. И Трише винаги казваше същото нещо, като добавяше, че харесва Гордън, защото той имаше смелостта да хвърля майсторски дори при последното от трите възможни хвърляния. Баща й го бе прочел от спортната колона на Бостон Глоуб. Само на Моани Балонга и веднъж, на своята приятелка Пепси Робичуд, беше казала повече. Тя сподели с Пепси, че счита Том Гордън за доста симпатичен. Смона беше съвсем откровена, казвайки че номер 36 е най-красивият мъж на света, че ако някога я докоснеше по ръката, ще припадне. Ако някога я целунеше, дори само по бузата, тя вероятно би умряла. Сега, когато майка й и, и брати се караха на предната седалка, за излета, за самфордското средно училище, за техния неустановен живот. Триша се съсредоточи върху шапката с автографа, който баща й по някакъв начин бе взел за нея през март точно преди започването на сезона. Помисли си, аз съм в парка на Санфорд и просто вървя през игрището към къщата на Пепси през един обикновен ден. Някакъв мъж е застанал пред количката за хот док. Той е с дънки и бяла тениска и има златна верижка около врата си. С гръб е към мен. Но аз виждам верижката да проблясва на слънцето. После той се обръща и аз разбирам. О, не мога да повярвам, но е истина. Това наистина е той. Това е Том Гордън. Защо е в Санфорд, за мен е мистерия, но това той. Добре. И, о Господи, очите му, същите както когато застива в решителния миг, тези очи. Той се усмихва и казва, че малко се е загубил. Пита дали не знам град на име Норт Беруик, как да стигне до там. И, о Господи, о Боже мой, аз цялата треперя. Не мога да кажа и дума. Щом си отворя устата, излиза тънко, сухо писукане, което татко нарича църкане на мишка. И само след огромно усилие мога да говоря, да звуча почти нормално и му казвам. Аз казвам, той казва, после пак аз, после той. Триша си мисли за това, което те биха могли да си говорят, докато караницата на предната седалка на комбито ставаше все по-жесточена. Понякога тишината е най-голямата благодат в живота, мислеше си Триша. Тя все още съсредоточено гледаше подписа върху козирката на своята бейсболна шапка, когато майка изяви в паркинга. Триша е все още не иде далеч, Триша е в своя собствен свят. Както казваше баща й, Триша все още не осъзнава, че в обикновената структура на нещата има скрити зъби, но съвсем скоро щеше да разбере. Тя беше в Санфорд, а не в зона Тиар-90. Тя беше в градския парк, а не при началната точка на пътеката на апалачите. Тя беше с Том Гордън, номер 36, и той предлага да й купи хот-дог в замяна на опътването към Норт Беруик. О, какво щастие! Първи ининг! Майка и Пит си дадоха малка почивка, когато извадиха своите раници и плетената кошница на коила от багажника на колата. Пит дори помогна на Триша да сложи своята раница на гърба, като затегна една от каишките, и тя за момент глупаво си помисли, че нещата са вече добре. «Деца, у вас ли са дъждобраните?» – попита мама, поглеждайки към небето. То все още бе синьо, но облаците се сгъстяваха на изток. Беше много вероятно да вали, но може би не толкова скоро, че Пит с задоволство да мрънка, че е намокрен до кости. Моят е тук, мамо, и Триша трише със своя, о боже, тенджери за готвене без вода глас. Пит и сумтя нещо, което може би означаваше да. Турбите с обяда. Положителен отговор от Триша. Ново изсумтяване на Пит. Добре, защото няма да деля своя с никого. Тя заключи колата, после ги поведе през мръсния паркинг към една табела, на която пишеше пътека Запад, с стрелка отдолу. На паркинга имаше още десетина коли, но всички с номера от други щати. Спрей срещу насекоми. Попита мама, когато наближиха туристическата пътека. Триш, у мене е изчуролика тя, не съвсем сигурна, но не искаше да спира обърната с гръб майка си, за да не претършува раницата й. Това със сигурност щеше да накара Пит да започне отново. Ако обаче продължаваха да вървят, Пит можеше да види нещо, което би го заинтригувало или разсеяло. Миеща се мечка. Може би сърна. Динозавър също щеше да е добре. Триш си изкикоти. коти. Какво смешно има? Попита мама. Просто си мислех нещо, отговори Триша, а Коила се намръщи. Мислех си нещо, бе израз на Лари Макфарланд. Добре, деца, да вървим, каза Коила. И си отваряйте очите. Мразя да ходя, почти израмжа пиит. Беше първото ясно изговорено нещо, откакто излязоха от колата и трише си помисли, моля те, Господи, изпрати нещо. Сърна или динозавър, или енело, защото ако не го направиш, те отново ще започнат караницата. Господ не изпрати нищо, освен няколко комара скаути, които несъмнено скоро щяха да докладват на главната армия, че пристига прясно месо. Докато стигнаха табелата с надпис «Станция Норд Коноей 5,5 мили», и двамата вече бяха напълно погълнати от спора си, забравили за гората, забравили за нея, забравили всичко друго освен себе си. Бла-бла, бла-бла, това я е, мислеше Триша, някакъв болен начин за общуване. Беше престъпно, защото пропускаха действително прекрасни неща. Сладкият мирис на смола, например, и това, как облаците се стеляха толкова ниско, не приличаха толкова на облаци, колкото на влачещ се белезникаво си в дим. Трише смяташе, че само възрастен може да избере за своя хоби нещо толкова скучно като ходенето, макар че тук, в планината, наистина й харесваше. Тя не знаеше дали пътеката на Апалачите е така добре поддържана по цялото си протежение. Навярно не. Но ако беше така, Трише разбираше защо хора, които нямаха нищо по-добро за правене, решаваха да извървят всичките тези мили разстояния. Беше като да ходиш по широк, криволичещ булевард през гората, непавиран но достатъчно лесен за ходене. Имаше дори малка беседка с помпа за вода и надпис, на който се четеше. Водата е добра за пиене. Моля, напълнете помпата за следващия турист. Триша имаше бутилка с вода в раницата си. От онези, големите, с винтова капачка. Но внезапно и се прииска да получи от гърло на помпата глътка студена, прясна вода. Щеше да пие и да си представи, че е бил бубегинс на път към планината Мисти Маунтинс. Мамо, извика тя и зад тях. Моля те, може ли да спрем за минута? Тя дори не я чу. Да си намериш приятели и изисква някакво усилие. Пит, казваше майка й. Не можеш просто да стоиш и да чакаш момчетата да дойдат при теб. Мамо, Пит, моля ви, може ли да спрем само за? Ти нищо не разбираш, каза той с омраза. Нямаш никакво понятие. Не зная как са били нещата, когато си била в училище, но сега са доста по-различни. Пит, мамо, Мами, там има помпа. Всъщност, там имаше помпа, тъй като помпата вече беше зад тях и оставаше все по-назад. Не мисля така, оживено отвърна майка й, напълно погълната от спора. Трише си помисли. Нищо чудно, че го ядосва после стъга. Те дори не знаят, че съм тук. Невидимото момиче, това съм аз, можех и да си остана в къщи един комар, засвири по край охото й и тя с раздразнение се плесна по главата стигнаха до мястото, където пътят се разделяше на две. Основното разклонение, вече не с широчината на булевард, но все още доста голямо. Отиваше наляво, маркирано с табела Норд Конуей 5,2 мили. Другото разклонение, по-тясно и обрасло с трева, водеше към Кезар Нотч 10 мили. Хора пишка ми се, извика невидимото момиче. Но, разбира се, никой от двамата не й обърна внимание. Те просто поеха по разклонението, което водеше към Норд Конуей, като вървяха един до друг като влюбени и същевременно спореха като най-непримирими врагове. Трябваше да си останем вкъщи, мислеше Триша. Те можеха да се карат и вкъщи, а аз щях да си чета някоя книга. Може би пак Билбо Бегинс. Една история за хора, които обичат да се разхождат из гората. Кой го е грижа? Отивам да пишкам. Намуси се тя и навлезе по пътя за Кезър ноч. Тук боровете, които бяха стояли скромно в страни от главния път, се сгъстяваха, протягайки своите синьо-зелени клони. А под тях имаше и храсти. Все по-нагъсто и по-нагъсто. Тя се огледа за лъскави листа, признак за отровен брашлян, отровен дъб или отровна смрадлика, но не видя нито едно. Да благодарим на Бога за малките добрини. Майка и бе показала снимки на тези растения и я бе научила как да ги разпознава преди две години, когато животът им бе по-прост и щастлив. В онези дни бяха бродели из горите доста по-рядко при една от разходките майка и също я бе научила как да ходи по малка нужда в гората. Тя започна с думите. Най-важното нещо, може би единственото важно нещо, е да не го направиш върху отровен брашлян. Виж, гледай ме и го направи по същия начин. Сега Трише се огледа и в двете посоки не видя никого, но реши да се поприкрие зад някой храст. Пътят за Кезар Нотчи изглеждаше слабо използван, в сравнение с широкото платно на главния път, но тя все пак не искаше да клекне насред него. Щеше да е неприлично. Тя излезе от пътя в посока на разклонението за Норт Коноей и все още можеше да ги чуе как се карат. По-късно, когато бе ясно, че се е загубила и се ужаси, че може да умре в гората, Трише си спомни последната фраза, която чу ясно, произнесена от обидения глас на брати. Не зная защо ние трябва да плащаме за вашите грешки. Тя измина няколко крачки по посока на гласа му, заобикаляйки внимателно няколко капинови храста, макар че без дънки, а не с къси панталони. Спря се, погледна назад и осъзна, че все още можеше да види пътя за кезър ноч, което означаваше, че всеки идващ по него ще я види клекнала, с полусмъкната раница на гърба и шапка ред сокс на главата. Притес голо дупно, както щеше да каже Пепси, Куила Андерсън казваше, че в речника срещу думата вулгарно може да стои снимката на Пенелопа Робичот. Трише слезе по един хълм, маратонките й се хлъзгаха по миналогодишната шума и когато стигна долу, вече не виждаше пътя за кезарноч. Добре, от другата посока, право напред през гората, тя чу гласа на мъж и смеха на момиче. Туристи по главния път. И то съвсем наблизо. Когато си разкопча дънките, хрумнай, че ако нейната майка и брат направят пауза в ох толкова интересния си разговор и се обърнат назад да видят как е сестричката им, ще видят непознат мъж и жена вместо нея и може би щяха да се притеснят за нея. Господи, накарай ги да мислят за нещо друго няколко минути. За нещо друго освен за себе си, трикът, който майка и бе показала в онези по-добри времена преди две години, не беше как да пикаеш в гората. Момичетата можеха да го правят не по-зле от момчетата, а да го направиш, без да си намокриш дрехите. Трише се хвана за ниския клон на близкия бор, клекна, после пъхна свободната си ръка между краката си и издърпа панталоните и долните си гащета напред, извън стрелковата линия. Един комар засвири кръвожадно около лявото и ухо, но тя нямаше свободна ръка, за да го плесне. Ох, комплект тенджери за готвене без вода, каза ядосано, но и стана смешно, възхитително глупаво и смешно, и тя се разсмя. В мига, в който започна да се смее, започна и да пикае. Щом свърши, огледа се колебливо наоколо за нещо, с което може да се избърше и реши. Това също бе израз на баща й, да не предизвиква съдбата. Разтърси се леко, като че ли това щеше да помогне, и вдигна дънките си. Когато комарът отново забрамча край лицето й, тя бързо го плесна и доволна, погледна малкото петно кръв върху дланта си. Мислеше, че съм свързани ръце. А, Триша се обърна назад към хълма, после се обърна отново, когато я е осени най-лошата идея през живота й. Тази идея беше да тръгне напред, вместо да се връща назад към пътя за Кезър Ноч. Пътищата се разклоняваха под формата на буквата Лай. Тя просто щеше да прекуси разстоянието между разклоненията и да излезе пак на главния път. Просто като фасул. Нямаше риск да се изгуби, тъй като съвсем ясно чуваше гласовете на другите туристи. Наистина нямаше никакъв риск да се загуби. Втори ининг. Западният склон на падината, в която бе слязла, беше значително по-стръмен от този, по който се бе спуснала. Тя го изкачи, като се хващаше за дърветата, стигна горе и се отправи с още по-голяма решителност в посоката, откъдето чу гласовете. Имаше обаче доста гъста растителност, непроходим гъсталак и трябваше да го заобикаля. При всяко заобикаляне, тя не откъсваше очи от посоката към главния път. Вървя по този начин около 10 минути и спря. В онова чувствително място между гръдния кош и стомаха, мястото, където се преплитаха всичките нерви на тялото, за първи път почувства, като че ли малка рибка потрепна безпокойно. Не трябваше ли вече да е стигнала до разклонението за Норт конуей Не беше се отдалечила много от пътя за Кезар Ноч. Навярно не повече от 50 крачки, сигурно не повече от 60, най-много 70. Така че разстоянието между двете разклоняващи се рамена на пътя не можеше да е много голямо, нали така? Тя се услуша за гласове откъм главния път, но сега гората бе тиха. Е, не съвсем. Чуваше стенанието на вятъра през високите стари борове, чуваше крясъка на сойка и далечното почукване на кълвач, търсещ своята втора закуска в някое сухо дърво, чуваше двойка скоро пристигнали комари. Те бръмчаха сега и откъм двете уши, но никакви човешки гласове. Като че ли тя беше единственият човек в цялата тази голяма гора, и макар че това беше нелепо повторно почувства рибката в слънчевия си сплит. Този път малко по-силно. Тришел отново тръгна напред, сега по-бързо от преди, устремена да стигне до пътя, най-сетне да стъпи на пътя. Стигна до голямо повалено дърво, твърде високо, за да се прехвърли през него и реши да се промуши отдолу. Добре знаеше, че най-бързо ще е, ако просто го заобиколеше, но можеше да изгуби ориентировката си. Ти вече си я загубила. Прошепна един глас в главата й, един ужасно студен глас. Млъква и не съм, и съскав отговор тя и коленичи на земята. На едно място под обраслия смъх ствол имаше пролука и триша пропълзя в нея. Листата отдолу бяха мокри, но докато разбере това, ризата й вече бе пропита с влага. Нямаше значение. Провря се още малко напред и, и раницата и удари дънера на дървото. Бух! Мътните да го вземат. Изруга тя. Мътните да го вземат бе любимата рогатня с пепси в момента и се върна назад изправи се на колене и изтръска полепналите по ризата си влажни листа. Забеляза, че докато правеше това, пръстите й трепереха. Не се страхувам, изкрещя остро, защото звукът от шептенето й леко я плашеше. Изобщо не се страхувам. Пътят е и там. След минута ще стигна до него и ще изтичам, за да ги настигна. Тя свали раницата и, тласкайки я пред себе си, започна отново да пълзи под дървото. Внезапно нещо мръдна под нея. Тя погледна и ужасена видя една дебела черна змия да се провира през листата. Всичко изчезна в бялата експлозия на отвращение и ужас. Тя дори не можеше да изкрещи кратката дума – змия, а усещаше гадното, студено влечуго как пулсира под топлата и ръка. Изпищя и се опита да скочи на крака, забравяйки, че все още не бе излязла напълно изпод дървото. Един остатък от щупен клон, дебел колкото ампутирана ръка, болезнено се заби в кръста й. Тя падна отново по корем и запълзя, колкото можеше по-надалеч от там, самата прилична на змия. Гадното нещо беше изчезнало, но ужасът и не я напускаше. Беше я усетила под ръката си, скрита в окапалите листа, под ръката си. Очевидно не беше от тези, които хапят. Благодаря ти, Господи, но ако имаше и други, ако са отровни, ако гората е пълна с тях, разбира се, гората бе пълна с всякакви неща, които човек не харесва, от които се страхува и инстинктивно се отвръщава с неща, които се опитват да всеят в теб, ужасяваща, замагляваща ума, паника. Защо изобщо се бе съгласила да тръгне? Не само се бе съгласила, беше го направила с ентусиазъм. Тя стисна през рамките на раницата с едната ръка и забърза напред с товара, който се блъскаше в краката й, хвърляйки недоверчиви погледи назад към падналото дърво. Страхуваше се да не види отново змията, Страхуваше се да не види нашествие змии, като във филм на ужасите. Нашествието на змиите убийци, с участието на Патриша Макфарланд в главната роля, един спиращ дъха разказ за малко момиче, което се е загубило в гората и «Аз не съм», започна Трише и тогава, тъй като гледаше назад през рамо, се спъна в един камък, стърчащ от покритата с шума земя. Залитна, размахвайки свободната си ръка, в опит да запази равновесие, и падна тежко на едната си страна. Прониза я остра болка в кръста, на мястото, където я бе пробол с чупеният клон. Тя лежеше на една страна в шумата, влажна, но не така противно кална, като онази в пролуката, под падналото дърво, и дишеше тежко. Вената между очите й пулсираше. Внезапно осъзна с отчаяние, че не знае дали още върви в правилната посока или не. Беше гледала непрекъснато назад и може би се бе отклонила. Върни се тогава обратно до дървото. Допадналото дърво. Застани там, откъдето изпълзя и погледни право напред. Това е посоката, в която трябва да вървиш, посоката към главния път, но дали беше така? И ако наистина беше така, защо все още не бе стигнала до него? Сълзи избликнаха въгълчетата на очите й, но Трише решително ги пропади. Ако започнеше да плаче, нямаше да е в състояние да си внушава, че не се страхува. Ако започнеше да плаче, всичко можеше да се случи. Тя бавно се върна при падналото, покрито смъх дърво. Мразеше мисълта, че е сбъркала посоката. Мразеше и мястото, където беше видяла змията. Отровна или не, тя я мразеше. Но трябваше да се върне. Открив длъбнатината в шумата на мястото, където беше лежала, където видя. И о, Господи, пипна, змията, отпечатък с дължината на момиче върху пода на гората. Той вече се запълваше с вода. Отчаяно потърка с ръка предницата на блузата си. Цялата мокра и кална. Това, че ризата и стана мокра и кална от пропълзяване под едно дърво, не беше най-страшното до сега. То говореше, че има промяна в плана. А когато новият план включваше преминаване пълзешком през прогнили пролуки, подпаднали дървета, промяната не бе за добро. Защо беше излязла от пътя? Защо трябваше да изгуби пътя от погледа си? Само да се изпишка. Да се изпишка, когато дори не бе толкова наложително. Сигурно не е била с всичкия си. А после някаква лудост я бе обладала, карайки я да мисли, че може да премине безопасно през неизследваната гора. Фраза, която и е хрумна сега. Е, беше научила нещо днес. Наистина беше научила нещо. Беше научила, че трябва да не се отклонява от пътя. Без значение какво трябва да правиш, без значение колко си назор, без значение колко бла-бла и дара-дара се налагаше да слуша. Важното е да стоиш на пътя. Когато си на пътя, ризата ти и ред сокс ще е чиста и суха. На пътя няма тревожна малка рибка, която доплува в празнината между гръдния кош и стомаха. На пътя си в безопасност. В безопасност. Трише протегна ръка назад към гърба си и напипа скъсаната дупка на ризата. Значи прекършеният клония беше пробил. Знаеше си, че е така. А когато погледна върха на пръстите си, видя малки пътанца кръв. Въздъхна по-скоро изплака и избърса ръка в дънките си. Успокой се, поне не беше ръжди в пирон, каза си бодро. Отчитай щастливите неща. Това беше една от приказките на майка й, но в случая не помогна. Никога през живота си не бе по-малко щастлива. Огледа падналото дърво, дори разри с маратонка и шумата, но от змията нямаше и помен. Едва ли бе от отровните, но за Бога, змиите са така ужасни. Без краки, хлъзгави, стрелкащи отвратителните си езици навън и навътре. Мисълта, как змията пулсираше под дланта като студен мускул, и бе гадна. Защо не носех бутуши? Мислеше триша гледайки плитките си маратонки Рибок. Защо съм тук с тези проклети маратонки? Отговорът, разбира се, бе, защото маратонките са подходящи за път. А предварителният план бе тя да стои на пътя. Три ще затвори за миг очи. Все пак съм добре, каза си. Важното е да запазя бистра главата си и да не превъртя. Няма начин да не чуе скоро туристи по пътя. Този път гласът ти я поуспокои малко и тя се почувства по-добре. Обърна се с гръб към дървото, Постави краката си от двете страни на мястото, където беше лежала и се облегна на мъхестия дънер. Там, право напред. Главният път. Трябваше да е там. Може би, или по-добре да чакам тук, да чуя гласове, да се уверя, че тръгвам в правилната посока, но тя не можеше да чака. Искаше да се върне обратно на пътя и да остави тези ужасни 10 минути. Или може би вече бяха станали 15 зад себе си, колкото се може по-бързо така че отново преметна раницата на гърба си. Нямаше го големият брат, сърдит, откачен, но така добър да нагласи през рамките на раменете й и се приготви отново да тръгне. Мушиците отново я бяха открили, стотици бръмчаха около главата й, сякаш пред погледа и танцуваха безброй черни точици. Размаха ръка, за да ги пропъди, но не плесна по тях. По-добре е просто да ги прогониш с размахване на ръката, бе казала майка й. Навярно през същия онзи ден, когато учеше Триша, как момичетата пикаят в гората. Според Куила Андерсън, тогава все още Куила Макфарланд, пляскането като чили привлича мушиците и това, разбира се, влушава нещата. Когато те налетят, бе казала майка й, по-добре е да мислиш като кон. Представи си, че имаш опашка, която размахваш, за да ги пропъдиш. Облегната на падналото дърво, размахвайки ръка, за да пъди мушиците, без да пляска по тях. Триша бе фиксирала поглед върху един висок бор на около 40 ярда звезда от нея. 40 ярда на север, ако все още можеше да се ориентира. Тя се отправи към него и когато докосна с ръка лепкавия от смола дебел ствол, погледна назад към падналото дърво. «Права линия», помисли тя. Звезда 1 ярд е равен на 0, 9144 ма, бележка на преводача. Окуражена, тя съзря група храсти на пръскани с ярки червени точки. Майка и ги бе показала при една от разходките им сред природата. Според Пепси робич от това бяха птичи боровинки, смъртоносно отровни. Куила обаче се разсмя. Добре, че прочутата Пепси не знае всичко. Това са червени боровинки, триш. Изобщо не са отровни. Имат вкус на плодовия чай, като онзи от розовата котия майка и сипа в устата си цяла шепа от тях и когато не падна на земята. Гърчейки се в конвулсии, триша също опита няколко. Сториха и се с вкус на дъвчащ бонбон. Като онези, зелените, от които ти изтръпва устата. Тя отиде да до храстите да откъсне няколко боровинки, просто да се освежи, но не го направи. Не беше гладна, а едва ли нещо можеше да я освежи в подобно състояние. Вдъхна острия аромат на восъчно-зелените листа, също добри за ядене, според коила, макар че триша никога не е бе ги опитвала. Тя не беше бобак звезда, все пак, след това погледна назад към бора. Увери се, че все още се движи по права линия и избра трети ориентир, този път една разцепена скала, която изглеждаше като цилиндър от някой стар черно-бял филм. Звезда Бобак, Арцтомис Монакс, северноамерикански мармот, бележка на преводача. Тя напрегнато внимаваше да не изпусне поредния ориентир от погледа си. Никакво гледане повече през рамото, скъпа. Стоеше по край папрата и изведнъж осъзна, че търсеше дървета сред дърветата. Движението от ориентир до ориентир беше движение по права линия, но ако правата линия беше в погрешна посока, съвсем малко погрешна, но все пак погрешна. Иначе да е стигнала отдавна до главния път, защото сигурно бе изминала. Леле Бошки! Трепна в гласа е едно малко, смешно задавяне, което изобщо не й харесваше. Сигурно една миля. Поне една миля. Навсякъде около нея, насекоми. Мушици пред очите и омразни комари, извиващи като хеликоптери край ушите й, владяващо бръмчене и свирене. Опита се да плесне един и пропусна, ухото извънна. Въздържа се да го повтори. Най-накрая щеше да заприлича на герой от стар анимационен филм, който се шляпваше сам по главата. Тя смъкна раницата на земята, клекна, откопча катарамите и отвори капака. Тук беше найлоновият и дъждобран и хартиената турба с обяда, който сама си беше приготвила. Тук беше електронната игра и някакъв лосион срещу слънчево изгаряне, като че щеше да й потребва. Тук беше бутилката с вода, бутилка швепс. Любимите й бисквити Туикс и пакетче, чипс, никакъв спрей срещу насекоми обаче. Нима не го знаеше. Намаза се с лосиона за слънце, може бе поне щеше да пропъди мушиците и върна всичко обратно в раницата. Спря само за миг, за да погледне бисквитите, после пусна пакета при останалите неща. По принцип ги обичаше. Когато станеше на годините на пиит, сигурно лицето й щеше да бъде цялото в пъпки, ако не ограничи сладките неща. В момента не беше изобщо гладна. Ти може никога да не стигнеш годините на пиит и съска омразният вътрешен глас. Как е възможно да е такъв студен и прашещ? Ти може никога да не се измъкнеш от тази гора. Млъкни, млъкни, млъкни. Просъска и закопча капака на раницата с треперещи ръце. Щом свърши, започна да става. И внезапно спря, вдигнала глава, душийки въздуха като сърне при своята първа експедиция без майка си. Само дето тришене не душеше, тя се ослушваше, съсредоточавайки се напълно само върху това си сетиво, прошумоляващи клони от слабия повей на вятъра. Свирещи комари. Проклети, гадни същества. Кълвачът. Далечният крясък на врана. И в най-далечната точка на слуха и бръмчене на самолет. Никакви гласове от пътя. Никакъв човешки глас. Като че ли пътят за Норт, Конуи, Бейстрит от лицето на земята. И когато моторът на самолета напълно заглъхна в далечината, Трише прие истината. Тя се изправи на краката. Усещаше ги тежки в стомаха си. Тежест. Главата, лека и странна, напълнен с газ балон, прикачен към ловна тежест. Изведнъж започна да се дави в изолацията, да се задушава от яркото, потискащо усещане за себе си, като живо същество, откъснато от себе подобните си. Беше излязла извън границите и скиташе се извън игралното поле, в пространство, където правилата, с които бе свикнала, вече не въжаха. «Хей!» – извика тя. «Хей!» Чува ли ме някой? Чувате ли ме? Хей! Тя замълча, молейки се от някъде да дойде отговор, но такъв нямаше. И изрече най-лошото. Помогнете ми! Загубих се. Помогнете ми! Загубих се. Сълзите й напираха и повече не можеше да ги издържа. Повече не можеше да се залъгва, че владее положението. Гласът и потрепера, стана като несигурния глас на малко дете, после почти като плаче на бебе. Което лежи забравено в люлката си. И този звук я изплаши повече от всичко останало до сега през тази ужасна сутрин. Единственият човешки звук в гората бе нейният плачещ, треперещ глас, който викаше за помощ, викаше за помощ, защото тя се беше загубила. Трети ининг, тя вика за помощ в продължение почти на 15 минути, като слагаше от време на време двете си ръце, като фония около устата си и обръщаше глава в посоката, където си представяше, че трябва да е главният път, но повечето време просто стоеше там, край папратите и крещеше. Когато издаде един последен вик, без думи, просто висок, тичи зов, събрал в себе си гняв и страх. Толкова силен, че я е заболя гърлото, седна край раницата, скри лице в ръцете си и заплака. Плака силно може би около 5 минути, часовникът ти беше вкъщи и лежеше на масичката, до леглото, още един блестящ ход на великата Триша. Щом спря да плаче, се почувства малко по-добре. С изключение на мухите. Те бяха навсякъде. Пълзящи, свиращи и жужащи. Жадни да пият кръвта и да поглъщат потай. Мухите я владяваха. Триша стана отново на крака, размахвайки своята шапка Ред Сокс. Като си напомняше да не пляска по тях, знаейки, че това ще се случи. И то скоро, ако нещата не се променяха. Нямаше да се въздържи. Да стои на едно място или да върви. Не знаеше кое щеше да е по-добре. Бе твърде изплашена, за да мисли рационално. Краката й решиха вместо нея, започна отново да върви, като оплашено се оглеждаше и бършеше подутите си очи с ръкав. Втория път, когато вдигна ръка към лицето си, видя половин дози на комари върху нея и рязко плесна с другата си ръка, размазвайки три. Бяха пълни с кръв до пръсване. Видът на собствената й кръв обикновено не я разстройваше, но този път краката й се подкосиха и тя се свлече върху килима от иглички под група стари борове. Плака още, болеше я главата в стомаха и се гадеше. А само преди час бях в колата, отново и отново си казваше тя. Просто седях в колата, на задната седалка и ги слушах, как се заяждат един с друг, спомни си и сърдития глас на брат си, стигнал до нея през дърветата. Не зная защо ние трябва да плащаме за вашите грешки. Хрумна й, че това може да са последните думи, които изобщо бе чула от Пит. При тази мисъл цялата се разтрепери, като че ли бе видяла някакъв зловещ силует в сянката. Сълзите й пресъхнаха по-бързо. Този път и плачът й не беше така силен. Като се изправи на крака, размахвайки шапка около главата си, почти без да го съзнава, тя се почувства спокойна. Двамата със сигурност са разбрали, че е изчезнала. Майка и щеше да си помисли, че е писнало да ги слуша и се е върнала при колата. Щяха да я викат да се върнат назад, да разпитват хората, които срещат по пътя. Не са виждали момиче с шапка Red Sox. Тя е на 9, но е по-висока за възрастта си и изглежда по-голяма. Триша почти чуваше как майка й казва това. И когато се върнаха при колата и откриеха, че я няма, щяха сериозно да се притеснят. Майка и щеше да се паникьоса. Триша почувства вина, примесена със страха. Щеше да се вдигне голям шум, щяха да алармират полицията и горската служба, и то само по нейна вина. Тя беше напуснала пътя. Това нагнети ново безпокойство в нейния вече объркан ум. Започна да върви бързо, надявайки се да се върне на главния път, преди всичките тези хора да тръгнат да я търсят, преди да се превърне в зрелище. Както казваше майка й. Тя вървеше, забравила педантичната грижа да се движи от точка до точка по права линия, отклонявайки се все повече на запад, без да го съзнава. Отклонявайки се от пътеката на апалачите и повечето от нейните разклонения, отклонявайки се в посока, където имаше гъсти гори, задръстени с ниска растителност, непроходими клисури и много по-труден терен. Тя то викаше, то се ослушваше, ослушваше се и викаше. Щеше да се изуми, ако знаеше, че майка й и брати, увлечени в спора, все още не бяха разбрали, че триша е изчезнала. Тя вървеше все по-бързо, размахвайки ръка срещу виещите се облаци мушици. Вече не се опитваше да заобикаля храсталаците, а просто минаваше през тях. Ослушваше се и викаше за помощ, викаше и се ослушваше, само дето не бе в състояние да чуе нищо. Не усещаше вече и комарите, струпани на вратай, подредени на самата линия, от която започваше косата, също като пияници на празник, наливайки се до пръсване не усещаше и мушиците, залепнали и гърчещи се във влажните линии по лицето й, където сълзите още не бяха изсъхнали. Изпадането й в паника не беше внезапно, както при докосването на змията, а странно, постепенно отдръпване от света, едно откъсване от външните сетива. Вървеше все по-бързо, без да вижда пътя, викаше за помощ, без да чува собствения си глас, ослушваше се суши, които можеха и да не чуят ответен вик и най-близкото дърво, и тогава започна да тича, без да го осъзнава. Трябва да съм спокойна, мислеше, докато обутите и в маратонки крака преминаваха в лек бяг. Аз просто бях в колата, мислеше, когато този бяг се обърна в спринт. Аз не зная защо ние трябва да плащаме за вашите грешки, мислеше, като се отдръпна. Едва в последния миг от един клон, който почти щеше да й влезе в окото. Вместо това драсна тънка кървава дръскотина върху лявата и буза. Вятърът, докато тичаше през храстите с пръщене, беше хладен и предизвикваше странно въодушевление. Тя изкачи едно възвишение, тичайки с все сили, шапката й на една страна, косата й, развяваща се след нея, ластичето, стягащо косата й на опашка, отдавна се бе загубило. Прескачайки малките дървета, съборени при последната буря, стигна върха на един хълм. Изведнъж пред нея се ширна просторна синьо-сива долина с бронзовите си гранитни скали, намили от мястото, където беше Триша. А точно пред нея, нищо освен сивото трептене на ранния летен въздух, в който щеше да падне в смъртта си, преобръщайки се многократно, докато летеше надолу и викаше майка си. Умът ти отново се замъгли, изгубен в онази бяла, блокираща мозъка, вълна на ужас, но тялото й разбра, че бе невъзможно да спре на време, за да избегне падането от ръба на скалата. Онова, което можеше да направи, бе да промени посоката на движението си преди да е твърде късно. Трише зави наляво и в същия миг, десният ти крак критна във въздуха над пропаста. Тя чуваше камъчетата, откъртени, как се сипят надолу по древната скална стена като малък поток. Тичаше по ивицата, където покритият сиглички горски килим отстъпваше на голия камък, маркиращ края на скалата. Главата й бучеше щеше да се случи като в сцена от някакъв научно-фантастичен филм, където главният герой беше примамил свиреп динозавър да падне от една скала и да се убие. Отпред на пътя имаше паднало ясеново дърво, чието последни 20 фута звезда стърчаха извън скалата като носа на кораб. Трише го обхвана с двете си ръце, прегърна го, притискайки отрасканата си, кървяща буза към гладкия ствол. Дишеше шумно на пресекулки, преминаващи в хрипове. Стоя дълго така, цялата трепереща, прегърнала дървото. Най-после отвори очи. Отдолу бе пропаста. Звезда един фут е равен на 30,48 см. Бележка на преводача. Скалната стена тук бе висока, само 50 фута и завършваше с камара от лумени в ледниковия период камъни, сред които растяха ярко зелени храсти. Имаше купчи на гниещи дървета и клони. Мъртва гора, изметена през ръба на скалата, по време на някоя отдавна бушувала буря. Тогава в съзнанието й изплува образ един образ, чиято яснота бе ужасяваща. Тя видя себе си как пада, как пищи и размахва ръце, докато лети надолу. Видя как един изсъхнал клон я промуши под брадичката, премина между зъбите й, залепвайки езика и нагоре към непцето като червена белещица, после проби мозъка й и я уби. Не! Изкрещя потресена от образа и ужасена от неговата правдоподобност. Опита се да успокои дишането си. Аз съм добре, каза с хриплив, тих глас. Драскотините по ръцете й и ожулванията по бузите пулсираха и пареха от пота, чак сега започна да усеща тези малки наранявания. Аз съм добре, добре съм. Да, скъпа. Тя се пусна от ясеновото дърво, опита се да стъпи на краката си, после отново се вкопчи в дървото, когато паниката й обхвана. Една безумна част от съзнанието й очакваше земята да се наклони и да я изсипе през ръба. Добре съм, каза тя все още тихо и бързо облиза долната си устна и усети вкус на сол. Аз съм добре, аз съм добре. Тя повтаряше това отново и отново, но едва след три минути успя да накара ръцете си за втори път да охлабят смъртната си хватка около ствола на ясена. Когато най-после успя да го направи отстъпи назад, по-далече от края на скалата, постави отново шапката си, обръщайки я с козирката назад, без изобщо да помисли за това, и погледна напред към долината. Видя небето, натежало от дъждовни облаци. Видя приблизително 6 трилиона дървета, но не видя никакъв признак за човешки живот. Нито дори пушек от един единствен лагерен огън. Аз съм добре, добре съм. Тя направи още една крачка назад от ръба на скалата и нададе кратък писък, когато нещо. Зми, змии. леко докосна краката и отзад. Просто храсти, разбира се. Още боровинкови храсти, гората бе пълна с тях. А мухите отново я намериха, обвиха я в тъмния си облак, стотици черни точици, танцуващи пред очите и разтварящи се подобно разцъфтяващи се черни рози. В съзнанието и блесна. Припадам. Това е припадък. После се свлече по гръб в храстите, очите й се обърнаха с бялото нагоре, а мухите надвиснаха като трептящ облак над малкото и бледо лице. След няколко мига първият комар кацна на клепача и започна да смуче. Начало на четвърти ининг. Майка й размества мебелите. Това бе първата се върнала мисъл на Триша. Втората, че баща я е завел на пистата за ролкови кънки и че това, което чува, е звукът от парзалящите се по старата наклонена рампа деца. В този миг нещо студено капна върху носа й и тя отвори очи. Още една студена капка падна между веждите й. Ярка светкавица разсече небето и тя трепна стреснато с клепачи. Последва я е втора грамотевица, от която Триша се обърна в страни. Инстинктивно се сви в ембрионална поза, издавайки кратък дрезгав вик. И тогава небето се отвори надигна се и седна, грабна и си сложи бейсболната си шапка, която неизвестно кога бе паднала. Задъха се като внезапно хвърлена в студено езеро. Точно така се чувстваше. Солюляване се изправи на крака. Чу отново гръм и светкавица разтвори пурпурен шев във въздуха. Дъждът се стичаше от носа и косата бе залепнала за страните й. Един висок, полуисъхнал смърч в долината под нея експлодира и се разцепи на две горящи парчета. Миг по-късно дъждовната пелена стана така плътна, че долината потъна в призрачни очертания, обвита в сива мъгла. Тя се върна назад под прикритието на гората. Коленичи, отвори раницата и извади синия дъждобран. Облече го, по-добре късно, отколкото никога, казваше баща й, и седна върху едно повалено дърво. Главата й все още беше замаяна, а очите й подути и сърбящи. Дърветата над нея спираха дъжда, но не изцяло. Пороят бе твърде силен. Триша сложи качулката на дъждобрана и се заслуша в капките, които барабаняха като по покрива на кола. Видя и постоянния облак мушици, които танцуваха пред очите и махна безсилно с ръка. Нищо не може да ги прогони, вечно са гладни. Храниха се от мен, докато бях припаднала. И ще се хранят от мъртвото ми тяло. Помисли и отново започна да плаче, тихо и отчаяно. Продължаваше да пади с ръка мушиците, свивайки се всеки път, когато трясваше грамотевица. Без часовник и без слънце времето за нея не съществуваше. Всичко, което знаеше бе, че седи тук, една малка фигура в син дъждобран, сгушена върху паднало дърво, докато бурята бавно заглъхваше на изток, като разярен бик. Дъждът продължаваше да се стича по нея. Комарите бръмчаха, един бе попаднал между качулката и главата й. Натисна с ръка от външната страна и бръмченето рязко спря. Ето, така ти се пада, вече си на пихтия. Надигна се да стане и стомахът и изкаркори. Преди не бе чувствала глад, но сега бе гладна. Мисълта, че е изгубена от дълго време, за да огладнее, я ужасяваше. Запита се още колко ужасни неща я чакаха и се зарадва, че не може да си отговори. «Може би нито едно», каза си. «Хей, момиче, я по-весело. Може би ужасните неща са вече зад теб». Трише в съблече дъждобрана. Преди да отвори раницата, се погледна. Беше мокра от глава до пети и цялата в борови и глички след първия в живота и припадък. Трябваше да разкаже на Пепси, ако, разбира се, изобщо видеше Пепси отново. Не започвай пак, измърмори и разкопча раницата. Извади нещата за ядене и за пиене, които беше донесла, и ги подреди в права линия пред себе си. При вида на хартиената турба с обяда вътре стомахът и закаркори още по-силно. Колко ли беше часът? Някъде дълбоко вътрешният часовник, свързан с метаболизма и, Казваше, че може би е около 3 следобед, 8 часа, откакто бе седяла на кухненската маса, и 5, откакто бе тръгнала по този безкраен, идиотски и пряк път. 3 часа или 4. В турбата и с обяда имаше едно сварено яйце, сандвич с риба тон и няколко стръка целина. Отделно пакетче чипс от малките, бутилка вода, доста голяма, бутилка швепс от големите, по 20 унци и звезда, триша обичаше швепс. И бисквитките Туикс. Звезда една унция е равна на 28,3 г. Бележка на преводача, като гледаше бутилката швепс, Триша изведнъж се почувства повече жадна, отколкото гладна и луда за нещо сладко. Тя отвъртя капачката, вдигна бутилката и спря. Жадна или не, не е разумно да я е изпразни наполовина, мислеше тя. Тук можеше да прекара още дълго време. Опита се да отхвърли тази мисъл, просто това е нелепо, но Триша не повярва. Тя можеше да разсъждава като дете, когато излезеше от гората, на за сега трябваше да мисли като възрастен. Ти видя какво е тук, една голяма долина, в която няма нищо друго, освен дървета. Нито пътища, нито дим. Трябва да играеш разумно. Трябва да пестиш запасите си от храна. Мама щеше да ти каже същото, както и татко. Позволи три големи глътки швепс, отдели бутилката от устните си, оригна се и отпина бързо още две по-малки. После завъртя капачката, и се насочи към другата страна на запасите си. Реши да започне с яйцето. Обели го като внимателно слагаше черупките обратно в турбичката и го посоли. Това я накара пак да се разплаче за кратко, тъй като видя себе си в кухнята в Санфорд миналата вечер как слага сол в парче хартия и след това я завива, както и бе показала майка й. Виждаше сенките, които главата и ръцете й хвърляха върху кухненския плод от светлината. Чуваше звука от телевизора в дневната Скърцането, отходането на брат и горе в стаята. Споменът имаше яснотата на халюцинация, която го правеше да изглежда почти като видение. Чувстваше се като отдавник, който си спомня какво е да си в лодката в безопасност. Беше обаче само на 9 години, почти на 10 и по-висока за възрастта си. Гладът е по-силен както от спомените, така и от страха. Поръси отново яйцето с сол и бързо го изяде, все още подсмърчайки. Беше вкусно. Можеше да изяде още едно, даже две. Майка й наричаше яйцата холестеролни бомби. Но сега майка й не беше тук. А холестеролът е без значение, когато си загубен в гората, целия е в дръскотини. А клепачите ти са така подути от охапванията на комарите, че ги усещаш тежки, намазани като че ли слепило. Триша видя бисквитите, отвори пакета и лапна една. шуално. Възкликна. Един от любимите комплименти на Пепси. Отпи глътка вода. После действайки бързо, преди някой от ръцете и предателски да пъхне нещо друго в устата и върна останалата храна в хартиената турба. Провери отново дали бутилката Швепс е добре затворена и хвърли всичко в раницата. Внезапно пръстите й усетиха подотина в страничната стена. И това повдигна духа й локменът. Тя бе взела със себе си своя локмен. Да, скъпа! разкопча ципа на вътрешния джоб и го извади с такова благоговение, с каквото нито един свещеник не бе държал в ръцете си своето причастие. Кабелът на слушалките беше на вид около тялото на локмена, а малките слушалки елегантно бяха закачени от страни на черното пластмасово тяло. Любимата им касета с пепси, тъптан пър на ума, бе вътре, но натришена и бе до музика точно сега. Разви кабела, сложи слушалките на ушите си, премести от тейп на рейдио и натисна бутона за включване. От първо нямаше нищо, освен тихо бръмчене от атмосферните смущения, защото тя бе на вълните на Унг, радиостанция в Портланд. Но малко по-нататък, в обхвата FM, откри Уоксов Норуей, а когато обърна на другата страна, намери указ, малка радиостанция в Касъл Рок, град, през който бяха минали с колата на идване към пътеката на апалачите. Тя почти чуваше брат си да казва с глас. Пропит с тинейджерски сарказъм указ. Днес Хиксвил, утре, светът. И това бе станция в Хиксвил, без съмнение, три певци, като Марк Чеснат и Трейс Аткинс, Прекъсвани от водещата, която приемаше обаждания от хора, които искаха да продадат перални, сушилни бойци и ловни пушки. Човешки контакт. Гласове в тази дива пустош. Прикована, Триша седна върху падналото дърво, като разсеяно размахваше шапката си срещу постоянния облак мушици. Съобщиха и часът. 3 и 9 минути. В три и половина водещата прекрати телефонните обяви, за да се прочитат местните новини. Хората в Касал Рок бяха подели кампания срещу бар в който в петък и събота танцуваха девойки по монокини, имаше пожар в местна част на болница. Пострадали нямаше. А пистата за автомобилни състезания планираше да открие новия сезон на 4 юли с нови павилиони и впечатляващи фойерверки. Дъждовно. Този следобед изясняване. До вечера, утре, слънчево с слабо повишаване на температурата. Това бе всичко. Никакво изчезнало малко момиче. Триша не знаеше дали да се чувства облегчена или да се притеснява. Пресегна се да изключи локмена, за да пести батериите, но спря, когато говорителката добави. Не забравяйте, бостънският Ред Сокс играе с досадните нью-йоркски Янки до вечера в 7 часа. Можете да проследите цялото развитие на действието тук, по указ, откъдето директно ще предаваме матча. А сега да се върнем към. Сега да се върнем към най гадния ден, преживян от едно малко момиче. Помисли си Триша като изключи радиото и отново нави кабела около малката пластмасова кутия. Все пак истината бе, че за първи път се чувстваше почти добре, откакто противната малка рибка бе започнала да плува между стомаха и градния и кош. Дължеше се отчасти на факта, че все пак бе хапнала нещо, но подозираше, че причината за това бе радиото. Гласове, истински човешки гласове, които звучаха толкова близо. Върху двете и бедра се бяха струпали комари, които се опитваха да пробият през плата на дънките й. Благодари на Бога, че не беше с къси панталони. До сега да беше изпохапана цялата. Бръсна с ръка комарите и стана. А сега? Какво трябва да знаеш, ако се изгубиш в гората? Е, че слънцето изгрява от изток и залязва на запад. Това бе почти всичко. Веднъж някой бе казал, че махът расте по северната или по южната страна на дърветата, но по коя точно не можеше да си спомни. Може би най-добре е просто да стои тук, да си направи нещо като убежище. Повече срещу мухите, отколкото срещу дъжда. Комарите в качулката на дъждобрана я владяваха и да чака някой да дойде. Ако имаше кибрит, можеше да запали огън. И някой щеше да види пушика. Разбира се, ако прасетата имаха криле, беконът щеше да лети, както казваше баща й. Чакай малко, прошепна. Какво друго имаше? Имаше нещо за водата. Да се ориентираш в гората по водата. Какво беше обаче? Сети се и изпита нов прилив на въодушевление. Бе толкова силен, че почти я е зашемети. Тя действително се залюля на краката си, като при звука на ритмична музика. Трябваше да намери поток. Не само майка и го бе казвала, бе го чела в една от книжките си преди много време, може би когато беше на 7. Трябва да намериш поток и да го следваш. Рано или късно той ще те изведе извън гората или до по-голям поток. Ако станеше второто, трябва да тръгнеш по по-големия поток, докато той те изведе на открито или до още по-голям поток. Но накрая течащата вода със сигурност щеше да те изведе извън гората, защото тя винаги се влива в морето, където няма гори, а само скали и пясък и някой друг морски фар. А как щеше да намери течаща вода, като върви по край пропаста, разбира се? Същата, в която нас малко не падна, каквато глупачка беше рано или късно ръба на пропаста ще я изведе до някой ручи. Горите са пълни с ручей. Тя преметна отново раницата на гърба. Този път, както си беше с дъждобрана, и внимателно тръгна към пропаста и падналото ясеново дърво. Сега гледаше назад към своя панически бяг през гората със същата смесица от снисхождение и смущение, с която възрастните си спомнят най-лошите постъпки от своето детство. Ако погледнеше в пропаста, можеше да и прилуше, да припадне или да повърне, да повръща, когато имаше толкова малко за ядене, беше лоша идея. Обърна се и тръгна наляво, като стръмния рит оставаше на около 20 фута надясно от нея. От време на време се приближаваше, за да се увери, че не се е отклонила, че пропаста със своя широк изглед все още си бе там. Тя се ослушваше за гласове, но почти без надежда. Пътят вече бе кой знае къде, да попадне на него, щеше да е луд късмет. Единственият ти шанс бе шумната чаща вода. И най-после го чу. Благодаря ти, Господи. Въздъхна и приближи достатъчно до ръба, за да се увери, че е истина. Просто да се предпази от разочарование. Дърветата тук се бяха отдръпнали и пространството между края на гората и ръба на скалата бе обрасло с храсти. След 4 или 5 седмици отново щяха да са покрити с сини боровинки. Сега обаче боровинките бяха просто зелени, негодни за ядене. Беше сезонът на червените и можеше да си похапне, ако се наложеше. Земята между храстите бе камениста, покрита с дребни, приплъзващи се камъчета, които хрущяха под маратонките й, звукът им и напомняше за щупени чинии. Тя вървеше бавно по този сипей и на около 10 фута от ръба на пропаста коленичи и започна да пълзи. Аз съм в безопасност, съвършено в безопасност, няма защо да се притеснявам. Сърцето й обаче биеше силно в гърдите когато стигна до ръба, издаде кратък, хриплив смях, тъй като пропаста вече изобщо я нямаше. Гледката към долината все още беше просторна, но скоро щеше съвсем да изчезне. Теренът от тази страна се спускаше, напомни си да пази бистра главата си и да не изпада в паника. Продължи още малко напред, като премина и през последните храсти, които препречваха погледа й и вдигна глава. Сега височината бе само около 20 фута, а скалното лице, превърнато в стръмен каменист склон. В подножието – нискостеблени дървета, безплодни боровинкови храсти, гасталак от капини и пръснати навсякъде купчини от натрошени скали. Пороят безпрял, грамотевичната буря отглъхваше средки. Злобни тътени, но продължаваше да рами. Купчини камъни бяха лигави, подобни на шлака от някоя мина. Трише продължи да си проправя път в посока на звука от течащата вода. Започна да изпитва умора, краката я боляха, но не така силно, както преди. Щяха да я открият. Загубените в гората хора винаги ги откриваха. Изпращаха хеликоптери, екипи с обучени кучета, които търсеха трескаво и накрая ги намираха. А може би ще се спася сама по някакъв начин. Ще открия някоя хижа в гората, ще щупя прозореца, ако вратата е заключена и няма никой, ще позвъня по телефона. Трише почти се виждаше в ловджийската хижа, в която попаднаха миналата есен, с избалелите мебели, Мечета кожа върху дървения пот и миризмата на прах и сажди. Усещането бе толкова ярко, че дори помирисваше аромат от отдавна изпито кафе. Там нямаше никой, но телефонът работеше. Беше от старомодните, слушалката, толкова тежка, че трябваше да я държи с двете ръце. Чуваше се как казва, ало, мамо, трише се обажда. Не зная къде точно се намирам, но съм доп бе така погълната от въображаемата хижа и въображаемото телефонно обаждане, че почти щеше да падне в един малък поток, който изникна от гората. Течеше буйно надолу. Трише се вкопчи в клоните на една елша и застина с вперен в потока. Поглед. Усмихна се. Денят бе лош, но накрая изглежда късметът и се усмихваше и това заслужаваше едно голямо уау. Беше стигнала под ножието на хълма. Потокът се спускаше стремглаво надолу, като се пенеше между камъните, удряйки се тук-там в някоя по-голяма скала и вдигайки пръски, които пречупваха светлината в многоцветни дъги. Склонът и от двете страни на водата изглеждаше хлъзгав и коварен, пак тези рунливи и мокри камъни. Но имаше и храсти. Ако започнеше да се хлъзга, щеше да се хване за някой от тях, както се бе хванала за Елшета. Водата ще ме отведе до хората. Помисли и започна да слиза надолу по хълма. Движеше в страни на малки стъпки отясно на потока. В началото бе лесно, въпреки че хълмът се оказа по-стръмен, отколкото изглеждаше. Каменистата земя се приплъзваше под маратонките и всеки път, когато стъпеше, започна да усеща раницата си като голямо, неспокойно бебе, като в онези турби, в които индианките носеха децата си. Всеки път, когато раницата й се извърташе, Трише размахваше ръце, за да запази равновесие. И все пак беше добре, дяволски добре защото, когато спря на средата на хълма, с изнесен напред десен крак, буквално заровен в рохкавата камениста основа, тя осъзна, че вече не може да се изкачи обратно нагоре, дори да искаше. Така или иначе, беше обречена да се спусне към долината. Внезапно едно насекомо, доста голямо, се изпречи пред лицето й. Беше оса, извиквайки, трише я перна с ръка, за да я прогони. Раницата рязко политна, десният и крак се подхлъзна и тя загуби равновесие. Падна, удари си рамото в скалистия хълм стъп звук, като тракане на зъби, и започна да се плъзга надолу. О, проклятие! Изплака и се опита да се залови за земята. Няколко камъка се плъзнаха с нея, усети остра болка, когато един кварцов отломък поряза длантай. Сграбчи един храст, но той се изтръгна с глупавите си, плитки корени. Търкаляше се стремглаво надолу, удари си стъпалото. Десният ти крак се сви в болезнен ъгъл и внезапно се озовава въздуха светът се завъртя като в салто. Падането надолу продължаваше, с разтворени крака, размахвайки ръце, пищейки от болка, ужас и изненада. Дъждобрана и ризата й се вееха. Острите камъни прорязваха гърба и до кръв. Левият и крак се удари в стърчащо оголена шиста. Това я завъртя надясно. Търкаляше се по корем. После по гръб. После отново по корем, като раницата се забиваше в гърба и при всяко нейно обръщане. Небето отиваше надолу, Омразният сипай, отгоре, после си сменяха местата. Като в шеметен танц, в който партньорите танцуват ту с гръб, ту лице един към друг. Трише измина последните 10 ярда, почти в несвяст, усещайки остра, пронизваща болка малко над лявата си скула. Изпищя и рязко се изправи на коленете. Нещо я беше ожилило жестоко. И когато отново усети ожилването, ги видя. Оси, стотици жълто кафяви оси, тромави и дебели фабрики за отрова. Беше се блъснала в едно и съхнало дърво край ромолящия поток. Дървото се разклоняваше на два големи клона и точно там, на височината на очите на едно малко момиче, което беше на 9 години, но по-високо за възрастта си, имаше пепеляво сиво гнездо, цялото покрито с ядосани оси, които влизаха и излизаха от него. Нова болка прободе триша от дясната страна на врата й, точно под козирката на шапката. Друго ожилване парна дясната и ръка над лакатя изпаднала в паника, тя скочи, изпищявайки. Ожилванията продължаваха по кръста над колана на дънките. Ризата й се бе измъкнала, а пластмасовият дъждобран висеше на парцали. Бягаше към потока без смисъл, план или намерение. Просто там теренът беше открит. Провираше се, заобикаляйки храсталаците, а когато ниската растителност започна да се сгъстява, преминаваше право през нея. Спя задъхана на брега на потока, обръщайки се през сълзи, и страх назад. Осите ги нямаше. Лявото й око бе почти затворено. Ако съм алергична към ужилвания, ще умра, помисли, но след изживяната паника това изглеждаше без значение. Седеше край малкия поток, плачеше и подсмърчеше. Що му сети, че се съвзема с валираницата? Разтресоха я жестоки тръпки, всяка от тях изопваше тялото й като струна и изтръгваше от местата на ожилванията огнено-червени стрели от болка обгърна с ръце раницата си, залюляя като кукла и се разплака още по-силно. И си спомни за Мона, която лежеше на задната седалка в колата, добрата стара Муани Балонга с нейните големи сини очи. Беше имало моменти, когато родителите й се канеха да се развеждат. И после, когато наистина го направиха, беше чувствала Мона като единствената си отеха. Имаше моменти, когато дори Пепси не можеше да я разбере. Сега разводът на родителите изглеждаше като нещо съвсем дребно. Тук имаше много по-големи проблеми, имаше оси, например. Но Трише си мислеше, че би дала всичко на света да види Мона отново. А може би вече умираше от ожилванията. Веднъж бе чула майка си и госпожа Томас, която живееше в отсрещната къща, да говорят за някой, който бил алергичен към ожилвания, и госпожа Томас бе казала: Десет секунди след ожилванията бедният стар Франк се издул като балон ако е нямал със себе си турбичката си със серум, предполагам, че е щял да умре от задушаване. Тя не се задушаваше, но ожилените места пулсираха ужасно и наистина се бяха подули като балони. Това до окото и набъбна като малък горещ вулкан от кожа, който фактически тя можеше да наблюдава. Когато нежно го докосна с пръст, болезнен спазъм проряза главата й. Бавно и внимателно, Трише започна да изследва раните си. Откри поне половин дозина ожилвания. Мястото на лявата й страна, точно над хълбука, с две или дори три ожилвания, бе най-зле от всички. Гърбът и бе изподран, а лявата й ръка представляваше кървава мрежа от китката до лакътя. Бузата й, отраскана от клона, отново кървеше. Не е честно, каза си тя. Не е чест. Тогава и хрумна ужасяваща мисъл. Не просто мисъл, а убеденост. Локменът ти е щупен, разбит на милион, парченца в малкия страничен джоб. Сигурно е така. Нямаше как да е оцелял след такова падане. Опита се да разкопчае катарамите с треперещи ръце и най-после успя. Извади електронната си игра и тя наистина бе счупена. Нищо не бе останало от прозорчето за електронните фигурки, освен няколко парчета жълто стъкло. Пакетчето с чипса се беше разкъсало и бялата котия на играта бе покрита с мазни трухи. И двете пластмасови бутилки с водата и швепса бяха смачкани, но цели. Хартиената турба с обяда бе като катастрофирала кола, и покрита с още картофен чипс. Моят окмен хлипаше тя, докато разкопчаваше ципа на вътрешния джоб. Горкият ми беден локмен да бъде откъсната от гласовете на човешкия свят бе по-ужасно от преживяното до сега. Бръкна и извади навън чудо. Локменът не покътнат. Кабелът, слушалките, тялото, всичко бе здраво. Тя го държеше в ръка и гледаше на него, ту е електронната игра, която лежеше разбита на земята. Как беше възможно? едното цяло, другото не, не е възможно. Информира я студеният и омразен глас в главата. Изглежда здрав, но вътре е счупен. Триша оправи кабела, постави слушалките и докосна бутона за включване. Бе забравила ожилванията, ухапванията, раните и дръскотините. Затвори подутите си тежки клепачи. Моля те, Господи, прошепна. Не позволявай локменът ми да е счупен. И натисна бутона. Току-що получено съобщение. Каза говорителката. Може би предаваше от мозъка на Трише. Една жена от Санфорд, на излез двете си деца по пътеката на апалачите в района на окръг Касъл, съобщава, че дъщеря й, девет годишната Патриша Макфарланд, е изчезнала и вероятно се е изгубила в гората източно от район Тяр 90 град Мотан. Очите на Трише се разшириха от очудване. Тя слушаше в продължение на още 10 минути дълго след като станция Укъс се бе върнала към кънтри музиката и съобщенията за продажби на старо. Патриша Макфарланд се бе изгубила в гората. Официално съобщение. Скоро щяха да влязат в действие хората, предполагаше тя, с хеликоптерите готови за излитане, с кучетата готови да душат последите. Майка и сигурно е оплашена до смърт. Въпреки това, Триша изпита странен гъдъл на задоволство при тази вероятност. Никой не на ме наглеждаше, помисли си не без самодоволство. Аз съм едно малко момиче, което не бе наглеждано както трябва. Ако започне да ми се кара, ще кажа. Вие не спирахте да се карате и аз просто не издържах, на пепси това ще й хареса. Той е точно в стила ви си, Андрюс. Изключи окмена, нави кабела, несъзнателно погали черната пластмасова кутия и снежност го прибра обратно в страничния джоб. Забеляза смачканата турба с обяда и реши, че няма сили да провери в какво състояние са сандвичът с риба тон и останалата бисквита от Туикс А. Добре, че изяде яйцето, преди да се превърнеше в пихтия. Ако по-рано това можеше да я разсмее сега. Не, кладенецът на острумията бе пресъхнал. Трише седеше на брега на потока, широк не повече от три фута и печално ядеше картофен чипс, първо от скъсаното пакетче, а след това от посипалите се върху турбата с обяда, накрая събра и най-малките парченца от дъното на раницата. Едно насекомо бръм на край носа е, и тя се сви като извика и вдигна ръка, за да предпази лицето си. Беше обаче конска муха. Най-сетне, движейки се като 60-годишна жена след тежък работен ден. Наистина се чувстваше така. Трише прибра всички неща в раницата си, дори и електронна игра и се изправи. Преди да закопчае капака на раницата, свали дъждобрана и го погледна. Тази дрипа изобщо не бе и послужила за защита при плъзгането надолу по хълма. Сега се ветрееше по начин, който би счела за смешен при други обстоятелства и изглеждаше почти като синя пластмасова пола за хула-хула звезда. Но реши, че е по-добре да го задържи. Ако не друго, поне да я предпазва от мухите, които бяха обсъдили злополучната й глава. Комарите по-дебели от всякога подушваха кръвта по ръцете й. Звезда хула-хула, танц, при който танцорките са облечени в полинаресни. Бележка на преводача. Хей, извика Триша, като сбърчи нос и размаха шапката си срещу облака на секоми. Отвратителни сте. Да благодари, че не си беше счупила ръката и нямаше фрактура на черепа, че не беше алергична към ожилвания, Като онзи приятел на госпожа Томас. Доста трудно е да изпиташ благодарност, когато си уплашен, изподран, отекъл и целият натъртен когато обличаше отново пърцаливия дъждобран. После щеше да сложи и раницата. Погледна към потока и видя колко кални бяха бреговете. Коленичи, потрепервайки от болка, когато коланът на дънките и се допря до ожилените места и загреба с пръст от лепкавата сиво кафява маса. Да опита или не, е, какво толкова ще ми стане? Попита с лека въздишка и разплеска калта върху отука на хълбука си. Усети благодатна прохлада, сърбящата болка изчезна почти мигновено внимателно наплеска скал всички отоци, които можеше да достигне включително и този, който беше избил до окото й. После избърса ръцете си в дънките, в значително по-лошо състояние от преди 6 часа, намъкна скъсания дъждобран и напъха рамене в презрамките на раницата. След 5 минути край потока отново навлезе в гората. Следваше движението на водата 4 часа, без да чуе нищо освен гласовете на птиците и бръмченето на мухите. Рамеше почти през цялото време. Когато дъждът се засили, се скри под най-голямото дърво, което можа да намери. Този път нямаше грамотевици и светкавици. Никога до сега не се беше чувствала толкова градско момиче, като в този окаян, ужасен ден, който угасваше. Струваше и се, че гората се сгъстява. Вървеше през величествени стари борове, както в рисуваните анимационни филмчета на Дисниленд. Тогава изникваха гори с преплетени клони, които сякаш се пресягаха към ръцете и очите й, с единствената цел като че ли да й препречат пътя към хората. Когато умората премина в изтощение, Трише започна да им приписва истински разум, хитро и съзнателно действие срещу натрапницата в парцаливия син Дъждобран. Започна да й се струва, че желаят да я отраскат, да извадят някое око, а всъщност да я отклонят от потока, от пътя към другите хора, от шанса и да излезе от тази проклета гора. Тя разбираше тази невидима сила но не можеше да я назове. Имаше нещо общо с всички онези неща, за които нямаше имена. Някой познаваше, защото ги бе научил от майка си. Брезите, буковите дървета, елшите, смърчовете и боровете. Глухите почуквания на калвача и дрезгавите грачения на враните. Скърцащия звук на штурците с настъпването на нощта. Но какво беше всичко останало? Ако майка й го бе казала, вече не си го спомняше. А може би никой не го е казал, Майка и просто беше едно градско момиче от Масачузец, известно време живяло в мен, което обичаше да се разхожда в гората и прочела няколко книги за природата. Какво обаче бяха гъстите храсти с лъскавите зелени листа? Моля те, Боже, само неотровен дъб или малките безплодни дървета с пепеляво-сивите стволове, или онези с тесните висящи листа. Горите около Санфорд, горите, които нейната майка познаваше и из които се разхождаше, понякога заедно с Триша, понякога сама бяха детински гори. Тези тук бяха истински. Трише се опита да си представи стотиците хора, които я търсеха, как се стичат към нея. Въображението й се разпалваше. Видя големи жълти автобуси, като тези, които караха децата на училище, с надпис «Специализирана група за издирване», да спират в паркингите по протежение на цялата западна пътеката на апалачите. Вратите се отваряха и навън, изкачаха мъже в кафяви униформи, някои водеха вързани на синджир кучета, други с радиостанции, закачени на коланите им, захранвани с батерии, високоговорители. Те щяха да бъдат първите, чието усилени богоподобни гласове тя щеше да чуе. Патрише Макфарланд, къде си? Ако ме чуваш, тръгни в посока на гласа ми. Но когато сенките в гората се оголемиха и се преплетоха, там беше единствено звука на потока. Нито по-широк, нито по-тесен от мястото, където се бе свлякла от склона и звукът от собственото й дишане впечатляващата картина на мъжете в униформи постепенно избледняваше. Не мога да стоя тук цяла нощ, мислеше си тя. Никой не би очаквал, че ще стоя тук цяла нощ. Почувства как паниката отново се опитваше да я завладее. Тя ускоряваше пулса й, караше устата й да пресъхва, а очите й да пулсират в гнездата си. Беше изгубена в гората, оградена от дървета, на които не знаеше имената. Сама в едно място, където речникът и на градско момиче бе безполезен, и следователно разполагаше с тесен обхват от познания и възможности за действие. С един замах от градско момиче в пещерно момиче. Тя се страхуваше от тъмното, дори когато си беше вкъщи, в своята стая, при падащата през прозореца, светлина от уличната лампа на ъгъла. Мислеше, че ако трябва да прекара нощта тук, би умряла от ужас. Една част от нея искаше да бяга. Независимо каква бе вероятността, течащата вода да я изведе при хора, а може би всичко това бе една глупост от малка къща в прерията. Беше изминала по течението няколко мили и всичко, до което я беше довел потокът, бяха още повече мушици. Искаше да започне да бяга, да избяга в каквато и да е посока, да избяга и да намери хора, преди да се е стъмнило. Идеята бе налудничева, но не й помогна особено. Не прекрати пулсирането в очите й и не отслаби бакърения вкус на страх в устата й. Проби си път през група дървета. Гъсти и преплетени и излезе на малка полянка с форма на полукръг, оформен от потока, който правеше сърповиден завой наляво. Полянката, оградена от всички страни, с храсти и гъста гора, изглеждаше на триша, като кътче от райската градина. Там имаше дори паднало дърво за пейка. Тя отиде при него и седна, затвори очи и се опита да се помоли за спасението си. Когато молеше Бог да не позволи Окмена ти да изчупен, е беше лесно, защото изобщо не се замисляше. Сега обаче и бе трудно. Ни един от родителите й не бе религиозен. Майка й отклонила се от правия път като личка, а баща й, доколкото Трише знаеше, нямаше от какво да се отклонява. Откри, че и липсват Божиите думи. Каза отче наш, и молитвата прозвуча от устата й бездушно и монотонно ползата от нея щеше да е колкото ползата от електрическа отварачка за консерви тук. Отвори очи и огледа малката полянка, като отбеляза колко сив ставаше въздухът изключи нервно издрасканите си ръце за молитва. Преди месец беше попитала баща си дали вярва в Бог. Бяха в задния двор на малката му къща в Малдан и ядяха сладолет в унийки от човека слънчева почерпка, който все още минаваше покрай тях в своя сребристо бял камион. Споменът на кара Триша почти отново да се разплаче. Пит беше отишъл долу в парка, както казваха в Малдън, да се види с старите си приятели. Бог беше казал баща й, като че ли вкусвайки думата като някакъв нов вид сладолет, ванилия с бок вместо ванилия с глазура. Откъде се сети за това миличка? Тя поклати глава. Не знаеше. Но тук, седнала на падналото дърво, в тази пълна смушици юнска при вечер, в главата й се яви плашеща мисъл. Ами ако бе знаела. Ако имаше нужда от един малък бог, който да я спаси. И той бе изпратил знак. Бог, беше казал Лари Макфарланд, като ближеше сладоледа си. Бог, ами. Той помисли още малко. Триша седеше тихо от към своята страна на градинската маса, като гледаше малкия двор, имаше нужда от косене, давайки на баща си време да помисли. Най-после той проговори. Ще ти кажа в какво вярвам. Аз вярвам в подразбиращото се. В какво? Тя го беше погледнала, като се чудеше дали се шегува. Подразбиращото се. Спомняш ли си, когато живеехме на улица Фор? Разбира се, че си спомняше къщата на улица Фор. Три пресечки от мястото, където бяха сега, близо до пътя за град Лин. По-голяма къща от тази, с по-голям заден двор, който баща и винаги поддържаше добре окусен. Тогава, когато Самфорд беше само за гостуване при дядо и баба и за летните вакансии, а Пепси Робичуд беше приятелка само за през лятото и пърдането с онези джеджи беше най-прекрасното нещо във вселената. С изключение, разбира се, на истинското пърдене. На улица, фор кухнята не миришеше на бира както кухнята в тази къща. Тя кимна утвърдително, много добре си спомнеше. В тази къща имаше електрическо отопление. Спомнеш ли си как радиаторите бръмчаха, дори когато не нагряваха? Дори през лятото, Триша бе поклатила отрицателно глава. Баща и е пък бе кимнал, като че ли беше очаквал такъв отговор. Това е така, защото си била свикнала с него, каза той. Но повярвай ми, Триша, този звук винаги беше там. Дори в къщите, където няма електрически радиатори, има звуци. Хладилникът включва и изключва. Тръбите бучат. Подът скърца. Движението на колите отвън. Ние чуваме тези неща през цялото време. Толкова свикваме с тях, че започваме изобщо да не ги чуваме. Те стават. Той я бе подканил с жест да довърши, както бе правил още когато тя беше много малка. Седеше на коляното му и се учеше да чете. Този негов мил жест. Подразбиращо се, каза тя не защото разбираше какво означаваше думата. А защото бе толкова ясно, какво иска от нея. Точно така, каза той, жестикулирайки още веднъж със сладоледа си. Няколко капки ванилов крем паднаха върху единия крачол на каки панталоните му, и тя откри, че се пита колко бири вече беше изпил този ден. Точно така, миличка, под разбиращото се, аз не вярвам в някакъв действителен бог, който отбелязва смърта на всяка птица в Австралия или на всяка муха в Индия. Бог, който записва всички наши грехове в голяма златна книга и ни съди, когато умрем. Не искам да вярвам в Бог, който нарочно би създал лоши хора и след това нарочно би ги изпратил да горят в един ад, който той е създал. Но вярвам, че трябва да има нещо. Той беше огледал двора с неговата твърде висока, твърде неравномерна трева, малкото съоръжение за люлеене и парзалене, което бе направил за сина и дъщеря си. Пи и двече бе твърде голям за него, а в действителност трише. Също, въпреки че все още се люлееше или би се спуснала няколко пъти, когато му гостуваше, само за да му достави удоволствие. Двете градински джуджета, едното почти скрито сред екстравагантните пролетни плевели, оградата в самия край на двора, която се нуждаеше от боядисване. В този момент и се бе сторил стар, малко объркан, малко изплашен, малко изгубен в гората, мислеше си тя сега, докато седеше върху падналото дърво с раница между маратонките си. След това той беше кимнал и отново бе погледнал към нея. Да, нещо, някаква неодушевена сила на доброто. Неодушевена, разбираш ли какво искам да кажа. Тя беше кимнала, не разбирайки съвсем точно, но не желайки той да спира, за да обяснява. Тя не искаше той да я получава, не и днес. Днес тя искаше само да научи нещо от него. Мисля, че има сила, която пази пияните тинейджери. Да не се блъснат с колите си, когато се прибират вкъщи от някоя парти, или техния първи голям рок концерт. Това пази планетите да не сблъскат, дори когато нещо се обърка. Не всички, но повечето. Хей, фактът, че от 1945 г. никой не е използвал ядрени оръжия върху хора, говори, че трябва да има нещо на наша страна. Рано или късно, някой ще го направи, и разбира се, но повече от половин век. Това е много време. Той беше спрял, като гледаше към градинските джуджета с техните бездушни, за смени лица, има нещо, което пази повечето от нас да не умрем в съня си. Не един съвършен, добър, всевиждащ Бог не мисля, че доказателствата подкрепят това, а някаква сила, подразбиращото се. Ето, разбра го, тя го беше разбрала, но не й бе харесало. То много приличаше на това, да получиш писмо, за което си мислил, че ще бъде интересно и важно, само че, когато го отвориш, се оказва, че е адресирано до скъпия наймател. Вярваш ли в нещо друго, татко? О, да, в обичайното. В смърта и данъците. И в това, че ти си най-красивото момиче на света. Та, атко, засмя се и се заизвива, когато той я прегърна и я целуна по челото. Харесваше и неговото докосване, и целувката му, но не и миризмата набира в дъха му. Той я пусна и се изправи. Вярвам също, че е бирено време. Искаш ли студен чай? Не, е благодаря, каза тя. И навярно нещо, което наистина е знаело предварително хода на нещата, беше в действие, защото в момента, в който той щеше да тръгне, тя попита. Вярваш ли в нещо друго? Сериозно. Усмивката му се бе стопила и лицето му стана сериозно. Той стоеше там и мислеше, спомни си, че беше много поласкана, че той така усилено мислеше в нейна чест. Когато сладоледът му започна вече да се стича по ръката. После вдигна поглед и пак се усмихна. Вярвам, че твоят любимец Том Гордън може да спечели 40 игри тази година, каза. Вярвам, че в момента той е най-добрият клоузър в главната лига, че ако е здрав и Сокс продължат да печелят, той може да е питчер звезда в световните серии и дощи октомври. Това достатъчно ли ти е, звезда питчер Играчът, който хвърля топката срещу играча с бухалката. Бележка на преводача. Да, беше извикала, смейки се, сериозността и бе отлетяла защото Том Гордън наистина беше нейният любимец и на нея й харесваше това, че баща й го знаеше и се държеше мило, вместо да й се подиграва. Тя беше изтичала до него и силно го бе прегърнала, изцапвайки ризата си с сладолет, без да обръща внимание. Беше малка слънчева почерпка между приятели, а тук, сред все по-сгъстяващата се мрачина. Вслушвайки се в шума от капките дъжд, Наблюдавайки дърветата, които скоро щяха да станат страховити, без гласове от високоговорители. Тръгни в посока на гласа ми. Или далечно лаяне на кучета, тя си мислеше: не мога да се моля на подразбиращото се. Просто не мога, тя не можеше да се моли също и на Том Гордън. Щеше да бъде смешно, но навярно можеше да слуша, как играе. Срещу отбора на Янките. Да указ щяха да излъчват пряко мача. Тя също можеше да го слуша. Трябваше да пести батериите, знаеше това, но можеше да послуша поне малко. А и кой можеше да каже? Възможно бе да чуе тези гласове от високоговорителите и лая на кучетата, още преди играта да бе свършила. Триша отвори раницата си с благоговение, извади окмена от вътрешния джоб и сложи слушалките. Поколеба се за миг, внезапно изплашена, че радиото вече не работи, че някаква жизнено важна жичка се е скъсала при нейното падане надолу по склона, че този път щеше да има само тишина, когато включеше бутона. Беше глупава мисъл, може би, но в един ден, когато толкова много неща се бяха объркали, тя изглеждаше също така ужасно вероятна. Хайде, хайде, не бъди страхопъзла. Натисна бутона и като по чудо главата й се изпълни със звука от гласа на Джери Трупиано. И което беше по-важно. Със звуците на стадиона в Енуей парк, тя седеше там, в смрачаващата се, мокра гора, изгубена и сама, но можеше да чува гласовете на 30 000 души. Това беше наистина чудо. Идва до линията, коментираше Труп. Той замахва. Той стреля. И отсъден е трети страйк звезда. Мартинес го завари неподготвен. О, това беше една плъзгаща се топка, направо красота. Тя попадна във вътрешния ъгъл и Бърни Уилямс просто остана като смразен. Боже мой! И в края на втория и половина ининг резултатът е все още 2 на 0 за Янките срещу Бостънския ред Сокс. Звезда Страйк – успешен удар за отбора на Питчера. Бележка на преводача. Един пеещ глас инструктира Трише да се обади на едно 854 гигант за някакъв вид авторемонти, но тя не го чу. Вече бяха изиграни 2,5 ининга, което означаваше, че сигурно беше 8 часа. От начало това и се стори удивително, но все пак при угасващата светлина на деня. Не чак толкова трудно за вярване. Беше вървяла сама около 10 часа. Това изглеждаше като цяла вечност, изглеждаше също, че времето не съществуваше. Триша пропъди с ръка мушиците. Този жест вече бе станал толкова автоматизиран, че изобщо не го съзнаваше и после се съсредоточи върху турбата с обяда. Сандвичът с риба тон не беше чак в толкова лошо състояние, както се бе опасявала, смачкан и раздробен, но все още приличен на сандвич хартиената турба някак си го беше запазила цял. Останалата бисквита Туикс обаче се бе превърнала в това, което Пепси Робичут навярно би нарекла тотална каша. Триша седеше, като слушаше играта и бавно изяде половината от своя сандвич с риба тон. Той възбуди апетита й и лесно би могла да погълне и останалото, но тя го прибра обратно в турбата и вместо това изяде смачканата бисквита, като изгреба с пръст влажните остатъци и гадния на вкус бял пълнеж. Това нещо винаги беше сметана и никога крем, размишляваше Триша. Когато събра всичко, което можеше да докопа с пръста си, тя обърна опаковката навън и я е облиза. Наречете ме просто госпожа Циция. Помисли си тя и сложи опаковката от бисквитите обратно в турбата от обяда. Позволи си още три големи глътки швепс, след което издири още парченца от картофения чипс с върха на изцапаните си пръсти, докато Ред Сокс и Янките изиграха остатъка от третия ининг и завършиха четвъртия. До средата на петия нинг резултатът беше 4 на 1 за янките. Като Мартинес беше излязал в полза на Джим Корси. Лари Макфарланд се отнасяше към Корси с дълбоко недоверие. Веднъж, докато говореше с Трише за бейсбол по телефона, бе казал «Помни ми думите, мое сладурче, Джим Корси не е приятел на Ред Сокс». Трише бе започнала да се смее, просто не можеше да се въздържи. Той звучеше толкова сериозно. А след малко и баща и също се бе засмял. Това им стана любима фраза – нещо, което си беше само тяхно, като парола. Помни ми думите, Джим Корси не е приятел на Ред Сокс. Корси бе приятел на Ред Сокс до края на шестия ининг, когато спечели за янките цели три страйка. Трише знаеше, че трябва да загаси радиото, за да не хаби батериите. Том Гордън нямаше да излезе да хвърля в игра, когато Ред Сокс с три точки назад, но не можеше да понесе мисълта да прекъсне връзката с Фенуей парк. Слушаше шумовия фон от публиката, приличащ на бученето на морето в Раковина, дори по-жадно от гласовете на спортните коментатори Джери Трупиано и Джо Кастинглан. Тези хора бяха там, действително бяха там, ядяха хот док и пиеха бира. Или се редяха да си купят сувенири и размекнат сладоледен крем от павилиона на Лигал Сифуд. Те гледаха как Даран Луис, Ди Лу, както понякога го наричаше коментаторът. Стъпва в котията на Батара Звезда, как силната светлина от прожекторите хвърля сянка зад него. Също като светещото над главата ти слънце. Тя не можеше да понесе мисълта да замени тези 30 000 живи гласове с тихото жужене на комарите, по-ненаситни от всякога с настъпването на нощта, капещата дъждовна вода от листата на дърветата, ръждивото, рик-рик на штурците и всичко, което можеше да представляват другите звуци тук. Звезда Батър, Играч-нападател, който се опитва да удари топката с бухалката. Бележка на преводача. Точно другите звуци я плашиха най-много. Другите звуци в тъмното. Дилу се отправи сам надясно, а излезлият по-късно Мовон хвана една плъзгаща се топка, която не се плъзна. Назад-назад, обра Аатно, проехтя гласът на труп. Това е в полза на Ред Сокс. Някой мисля, че беше Рич Гарсес. Хвана топката в полет. Холмран звезда. Мовон. Това му е 12-то за годината и авансът на Янките е стопен до едно. Звезда Холмрън, батерат удря топката с бухалката и напредва по целия път до Холма, изходната си точка. Бележка на преводача, както седеше на падналото дърво, трише се засмя и плесна с ръце. След това нагласи своята подписана от Том Гордън шапка по-здраво на главата си. Вече беше пълен мрак. В края на 8 я ининг, Номар Гарсия Пара хвърли удар за две точки в екрана над зеленото чудовище. Ред Сокс поведоха 5 на 4 и Том Гордан излезе да хвърля в края на 9 ия ининг. Трише се изхлузи по дървото на земята. Кората ожули ожилените места по хълбука й, но тя почти не усети. Комарите моментално се впиха в оголения и гръб, където ризата и висящите парцали от дъждобрана се бяха набрали нагоре, но тя не ги усети беше вперила поглед в последните проблясъци светлина по повърхността на потока и сребро, което преминаваше в катранено черно и седеше на влажната земя, обхванала с ръце лицето си. Изведнъж стана изключително важно Том Гордън да запази аванса от една точка, да осигури тази победа над могъщите янки които бяха загубили матч с Анахайм в началото на сезона, но от тогава нямаха загуба. «Давай, Том!» – прошепна тя. В една стая на хотел Касълвю, майка и бе изпаднала в агония от ужас. Баща й летеше с полет на Делта от Бостън за Портланд, за да се присъедини към Куила и сина си в полицейските казарми на окръг Касъл, които бяха обозначени точка на ралито. Патриша се връщаха. След първата си безплодна акция, екипите за издирване – твърде прилични на онези, които си беше представило изгубеното момиче. Отвън пред казармите бяха паркирани колите на три телевизионни станции от Портланд и две от Портсмаут. Три дозини опитни горски водачи. А някои бяха наистина придружени от кучета, останаха в горите на Мотън и трите отделни района, които се простираха до Нюхампшир. Зона ТР-90 зона ТР-100 и зона ТР-110. Убеждението на тези, които останаха в горите, беше, че Патриша Макфарланд трябва да е все още в района на Мотън или на зона ТР-90. Тя беше малко момиченце, все пак, и вероятно не се бе отдалечила много от мястото, където беше видяна за последен път. Тези опитни водачи, охранители и служители на горското управление щяха да бъдат стъписани, ако знаеха, че тази патриша бе стигнала почти на 9 мили западно от територията на която търсачите отделяха най-голямо внимание. «Давай, Том!» – прошепна тя. «Хайде, Том! Един, два, три страйка! Сега! Знаеш как да го направиш!» Но не и тази вечер. Гордан откри началото на деветия ининг, като разходи симпатичния и все пак зъл звезда на янките, Дерек Джетър, и трише си спомни нещо, което и бе казал веднъж баща й. Когато един отбор спечели водеща точка, Шансът им за спечелване на още точки нараства на 70%. Звезда Шортстоп – играч, който стои на шорта. Позиция в бейсболното поле. Бележка на преводача. Ако спечелим, ако Том успее да постигне Сейф звезда. И аз ще бъда спасена тази мисъл и хрумна внезапно. Тя бе като фойерверк, който избухна в главата й. Звезда Сейф. буквално спасен, когато играч-нападател достигне до база, преди топката да е попаднала там. Бележка на преводача беше абсурдно, разбира се, толкова глупаво, колкото почукването на баща и на дърво преди второто от трите хвърляния, което той правеше всеки път. Но когато тъмнината стана почти непрогледна и потокът изгуби и последния си сребрист от блясък. Абсурдното изглеждаше почти безспорно, както две и две четири. Ако Том Гордън постигнеше сейф, тя щеше да бъде спасена. В играта влезе Поло Нил. Един бе изпратен фаут. На негово място влезе Бърни Уилямс. Един винаги е опасен играч, отбеляза Джо Кастинглън. Уилямс моментално удари топката в центъра и така изпрати Джетър на трета база. Защо го каза Джо? Промърмори Триша. О, Господи, защо ти трябваше да казваш това? Рънарите звезда на първа и трета база само един аут. Тълпата на Фенуей се ободри, обнадежди. Триша си ги представяше как се повдигат от седалките. Звезда Рънар. Играч-нападател, който се опитва да напредне по базите. Бележка на преводача. Хайде, Том, хайде, Том, прошепна тя. Облакът от мушици все още беше около нея, но тя вече не го забелязваше. Едно чувство на отчаяние, студено и силно, докосна сърцето й, беше като омразният глас вътре в главата й. Янките бяха твърде добри. Един базов удар щеше да е достатъчен, една дълга топка щеше да излезе извън обсек, а този ужасен, ужасен Тино Мартинес бе на терена с най-опасния хвърляч от всички точно зад себе си. Сламеният човек звезда сега сигурно стоеше в трапа, размахваше бухалката и наблюдаваше. Звезда от името на играча Стролбари. Строл, Англ, Слама. Бележка на преводача. Гордан докара броенето на Мартинес до 2 и 2, след това хвърли своята крива топка. Изкара го фаут и скрещя Джока Стиглан. Звучеше като че ли не можеше да повярва. А, а, човече, това беше красота. Мартинес пропусна сигурно с един фут. Два фута. Услужливо добави труп. Всичко зависи от Том, каза Джо, а зад гласа му Трише чуваше как се надигаха и другите гласове, гласовете на привържениците. Започна ритмичното пляскане с ръце. Вярващите на Фенуей ставаха на крака като в църква при пеенето на химна. Двама вътре, двама аут, ред сокс, държат здраво една точка напред. Тон Гордън на гумата на питчера и «Не го казвай!» Прошепна Триша, притиснала с ръце двете страни на устните си. «Не смей да го кажеш!» Но той го каза и винаги опасният Дарил Стролбари идва на площадката. Това беше. Играта свърши. Великият сатана Джока Стиглан си бе отворил устата и бе донесъл нещастието. Защо просто не беше съобщил името Стролбари? Защо му трябваше да започва с това дяволско винаги опасният, когато всеки глупак знаеше, че точно то го прави опасен? Добре, приятели, затегнете коланите, каза Джо. Стролбари вдига бухалката. Джетър танцува около трета база, Старайки се да привлече хвърляне или поне вниманието на гордън, не успява в нито едно от двете. Гордън е съсредоточен. Варитек подава знака. Гордън заема позиция за хвърляне. Гордън хвърля. Строубари замахва и пропуска първи страйк. Строубари клати глава, като че ли е възмутен. Не би трябвало да е възмутен. Това беше едно доста добро хвърляне. Отбелязва труп, а триша, седейки в тъмното, изпълнено с мушици. У самотено място, мислеше, млъкни, труп, просто замълчи за минутка, стол излиза извън кутията. Потропва с бутоните си. Сега пак е вътре. Гордън с поглед право към Уилямс заема позиция. Той хвърля. Извън страйковата зона и много ниско. Триша простена. Върховете на пръстите й така дълбоко притискаха бузите, че устните й се разтеглиха в странна, безумна усмивка. Сърцето й блъскаше в гърдите, буквално да се пръсне. Ето ни отново, каза Джо. Гордан е готов. Той стреля, стролбъри замахва и това е една дълга. Висока топка към дясната част на полето, ако падне вътре, свършено е. Но тя се отклонява, отклонява се, отклонява. Трише чакаше за Тейла Дъх. Фал, каза най-после Джо и тя отново задиша. Но това беше твърде близо. Стролбъри просто пропусна един хомрън. Топката се отклони извън фал линиите с не повече от 6 или 8 фута. Аз бих казал 4 фута, услужливо добави труп. Аз бих казала, че имаш миризливи крака, звезда, прошепна Триша. Хайде, Том, хайде, моля те. Звезда фут, фут от англ. Крак, бележка на преводача. Но той нямаше да успее, знаеше това със сигурност. Беше толкова близко до победата, но... Все пак, можеше да го види. Не така висок и наперен като Ранди Джонсън, не така нисък и набит като Рич Гарсес среден на ръст, слаб и хубав, много хубав, особено с шапката си, която хвърляше сянка върху очите му. Само дето баща й казваше, че почти всички бейсболисти са хубави. Генетично е, казваше, а после добавяше. Разбира се, много от тях нямат нищо в главата, така че всичко се балансира. Но с Том Гордън нещата не стояха така. Онази неподвижност преди да хвърля привлече първа вниманието й и бе причина за нейното възхищение. Той не се разхождаше гордаливо около гумата на питчера, както правеха някои, нито се навеждаше да си оправя обувките, нито вдигаше турбичката с колофона и я пускаше, за да бухне сред облак бял прах. Не, номер 36 просто чакаше батера да свърши с всичките си приготовления. Беше така неподвижен в своя ярко-бял екип, докато чакаше батера да се подготви. А след това, разбира се, онова нещо, което винаги правеше, ако успееше да постигне сейф. Този жест, когато напускаше гумата. Тя харесваше всичко това. Гордан замахва и стреля. И топката е в пръха. Варитекия я блокира с тялото си и така спасява точка. Изравняващата точка. Направо га за кова, отбеляза труп. Джо дори не го удостои с внимание. Гордан поема дълбоко въздух на гумата. Стролбари стои вътре в кутията. Гордан замахва, хвърля, високо. Надигащата се буря от гласове заглуши ушите на Триша като бурен вятър. 30 000 по трибуните не са съгласни с това, Джо отбеляза труп. Така е, но Лари Барнет зад площадката има крайната дума и Барнет казва, че беше високо. Резултатът е пълен за Дарил Строубари. 3 и 2. Отзад ритмичното пляскане на привържениците се усили. Гласовете изпълниха въздуха, изпълниха главата й. Тя почука с пръст върху дънера на дървото, без да съзнава, че го прави. Публиката е на крака, каза Джока Стиглан. Всичките 30 000 от тях, защото никой не си е тръгнал от стадиона тази вечер. Може би само един или двама, каза Труп. Триша не му обърна внимание. Нито пък Джо, гордан на линията. Тя можеше да види това също. Левият крак да се връща към носещия десен, докато ръцете, едната с ръкавицата, другата държаща топката, да се вдигат на височина на гръдната кост. Тя дори можеше да види Бърни Уилямс, свършил със своето хвърляне, драпайки за следващо. Но Том Гордън не му обръща внимание, дори и в движението неговата същност на неподвижност оставаше. С поглед върху ръкавицата на Джейсън Варитек, спусната ниско зад площадката, леко към външния ъгъл. Гордън прави второто от трите хвърляния. И, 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 публиката й каза внезапното радостно гръмване на публиката. Страйк трети отсъден. Почти крещеше Джо. О, Господи, той хвърли майсторска топка при второто от трите хвърляния и смрази стролбари. Ред Сокс спечелят с 5 на 4 срещу янките, а Том Гордън постига своя 18 сейф. Гласът му премина в по-нормален регистър. Съотборниците на Гордън се насочват към гумата на питчера с Мовон, вдигнал юмрук във въздуха, начало на групата. Но преди Вон да стигне до там, Гордън прави своя бърз жест, този, който феновете му познават отлично, откакто е клоузър на Сокс. Трише избухна в сълзи. Тя натисна копчето на локмена и просто остана там, върху влажната земя, облегнала гръб на дънера, разперила крака, а синият дъждобран висеше между тях на ресни, като пола за хула-хула. Тя плака по-силно от всеки друг път до сега, откакто със сигурност разбра, че се беше загубила, но този път плака с облегчени. Беше се изгубила, но щяха да я намерят. Вярваше, че ще я намерят. Том Гордън беше постигнал сейф, а така че и тя щеше да бъде спасена. Все още плачейки, тя съблече дъждобрана, простря го на земята, толкова навътре, колкото мислеше, че може да се вмъкне под дървото и легна на лявата си страна върху пластмасовата материя. Извърши всичко това почти несъзнателно. По-голямата част от нея все още беше на Фенои парк и виждаше, как съдията вика Стролбари. Виждаше Мовон, който бе тръгнал към гумата на питчера, за да поздрави Том Гордън. Можеше да види как Мамар Гарсия Пара подтичваше от Шорта Джон Валентин, от трета база Марк Лемке, от втора, за да направи същото. Но преди да стигнат до него, Гордан направи това, което винаги правеше, ако постигнеше сейф. Посочи с пръст към небето. Само едно бързо посочване с пръста. Трише прибрал Окмена обратно в раницата, но преди да положи глава върху ръката си, бързо посочи към небето, както правеше Гордан. И защо не? Все пак, нещо я бе спасявало през този ден, колкото и да беше ужасен. И когато посочиш, това нещо се чувства като Бог. В края на крайщата не можеш да сочиш към проклетия късмет или към подразбиращото се. Това я накара да се чувства едновременно по-добре и по-зле по-добре, защото той имаше много по-голям ефект на молитва, отколкото самите думи по-зле, защото той я накара наистина да се почувства за първи път сама този ден, посочвайки като Том Гордън небето да се почувства изгубена по един неподозиран до сега начин. Гласовете от слушалките на Локмена, които бяха изпълнили главата й, сега изглеждаха като сън, гласове на духове. Тя потрепера при тази мисъл. Не желаеше да мисли за духове тук, не и в гората, не и когато бе свита под едно паднало дърво в тъмното. Липсваше и майка й. Още по-силно купнееше за баща си. Той щеше да я изведе от тук, щеше да я хване за ръка и да я изведе от тук и ако тя се умореше да ходи, той щеше да я носи. Той имаше големи мускули. Когато тя и Пит прекарваха уикендите с него, той все още я вдигаше в края на съботната вечер и я отнасяше на ръце в нейната малка спалня. Правеше го, въпреки че вече беше 9 годишна и по-висока за възрастта си. Това бе любимата част от уикендите им в Малдан. Трише откри с очудване, че дори чувстваше липсата на своя намръщен, вечно мърморещ брат – като плачеше и се свиваше от силните пориви на вятъра, трише за спа. Комарите се виеха около нея в тъмното, приближавайки се все повече. Накрая започнаха да кацат по оголените части от кожата й и да се хранят с кръвта и подтай. В тъмнината премина лек полах на вятър, разшумоля листата и свали от тях последните капки дъжд, въздухът в гората застина. След секунди нещо там се размърда, в тишината прозвуча чупене на клони. Кратка пауза, последвана от остър, стържещ звук. Тревожно изграка врана. И пак затиши, след което отново звуците, приближаващи се към мястото, където спеше Триша.